Пета глава. Той започна да облича лекото защитно облекло. Най-напред, наголо, създадената по най-новата технология защитна жилетка срещу невроразрушително оръжие. Мрежата генерираше поле и беше втъкана в плата на плътно прилепнало до тялото сиво трико и качулка, която защитаваше темето, врата и челото и през която надзъртаха само очите, носът и устата. По този начин едно от най-ужасните оръжия срещу живата сила, убиецът на нервната система у човека, ставаше напълно безопасно. Освен това костюмът беше надеждна защита и срещу станер. Гаранция, че Нейсмит си е набавил най-доброто, най-новото, изработено по поръчка, беше еластичната тъкан, която иначе би трябвало да прилепва противно плътно. Над това трико следваше гъвкава броня за трупа звезда, която трябваше да спира всякакви пробивни оръжия от куршуми до малки ръчни ракети и иглени имплодери. За щастие приспособленията за закопчаване се регулираха и това му осигури възможност да диша. Той ги сложи на най-крайно положение, така че ценната защита да е удобна и същевременно да прилепва плътно. Над нея идваше благословено свободно камуфлажно полево облекло в сив цвят, изработено от специален плат, който нито се топеше, нито гореше. След него идваха колани и патрондаши с станер, невроразрушител, плазмен лък, гранати, енергийни клетки, алпийски прибори за катерене и катушка с въже, кислородна бутилка. На гърба си сложи снаряжение, съдържащо енергиен пакет, който при най-малкото докосване на вражески огън генерираше защитно плазмоотражателно поле и то с толкова незначително закъснение, че човек дори не можеше да се загрее. Енергията беше достатъчна за отблъскване на 30 или 40 удара преди да се изчерпи и човек да стане уязвим. Изглеждаше почти погрешно тази защита да се нарича лека, повече би и подхождало названието тройна. Звезда по-правилно би било торса. Бел. Мандор. Над невроразрушителната защита на краката обуде бели чорапи и след това ботушите на Нейсмит. Хубаво беше, че те поне му ставаха без затруднително прогонване. Една седмица бездействие и тялото му беше започнало да действа срещу него, да напълнява. Нейсмит беше адски злоят. Свръхактивен и злоят. Друго обяснение нямаше. Той се изпъна. Правилно разпределено, това огромно защитно облекло беше изненадващо леко. Насрещу положния край на комуникационния пулт го чакаше командният шлем. Празната сянка под ръба на челото го караше да мисли, кой знае поради каква отвратителна причина, за празен череп. Той взе шлема, обърна го към светлината и се загледа, изпълнен с купнеж, в елегантните извивки. С ръцете си можеше да контролира едно оръжие, най-много две. С помощта на този шлем, посредством хората, които можеше да командва, щеше да контролира дозини, потенциално стотици, дори хиляди. В това беше истинската сила на Нейсмит. Звънецът в каютата зазвъня. Той подскочи и едва не изпусна шлема. Можеше да го удари в стената и пак нищо нямаше да му стане, но той внимателно го закачи. Майлс, чу се гласът на капитан Торн по интеркома. Скоро ли ще си готов? Да, влизай. Той натисна дистанционното и освободи ключалката на вратата. Торн влезе, облечен в подобно облекло, но временно отметнал качулката. С безформеното полево облекло не изглеждаше двуполов, а нещо средно, безполово същество, войник. Торн също носеше в ръка команден шлем, малко по-стари от друга марка. Торн го огледа от всички страни, провери всяко оръжие и сигурното закопчаване на коланите, провери показанията на енергийния пакет за захранване на плазмения екран. Добре. Дали капитан Торн винаги проверяваше адмирала преди битка? Има ли е Нейсмит навика да влиза в битка с незавързани връзки на обувките или нещо друго? Торн кимна към командния шлем на стената. Чудесна машинка. Сигурен ли си, че можеш да се справиш с нея? Шлемът наистина изглеждаше нов, но не чак толкова нов. Той не вярваше Нейсмит да е използвал за лична защита негодна военна техника, независимо какви икономии е правил във флота като цяло. Защо да не съм? Той вдигна рамене. И преди съм го правил. Това нещо, Торн вдигна своя шлем, отначало може да бъде доста обременяващо. То не дава поток от данни, то залива с данни. Човек трябва да се научи да пропуска всичко, което не му е нужно в момента, иначе е по-добре изобщо да го изключи. С него. Торн се поколеба, човек има неестествената способност, каквато имаше старият тънк, да не обръща внимание на нищо, което става, и все пак да го запомни и мигновено да го измъкне, ако му потрябва.
По някакъв начин то се явява точно когато трябва. Работи така, сякаш умът ти е на две нива. Когато адреналинът ти се повиши, времето за реагиране и даване на команда става невероятно малко. Това е своего рода наркотик. Хората, които работят с теб, очакват. Разчитат. На това. Торн спря и зачака. Какво очакваше от него да му каже? Той отново вдигна рамене. Ще се постарая. Ако все още не се чувстваш добре, знаеш, че можеш да възложиш цялата операция на мен. Имам ли вид на болен? Нямаш обичайния си вид. Не искаш да побъркаш цялата команда, нали? Торн изглеждаше напрегнат, почти припрян. Чувствам се чудесно, Бел. Престани. Да, сър. Торн въздъхна. Всичко готово ли е? Совалката е заредена с гориво и оръжие. Зелената команда е екипирана и в момента извършва последното товарене. Така сме подбрали времето, че ще пристигнем на орбитата за паркиране точно в полунощ. Кацаме до главната медицинска сграда на Барапутра. Веднага дебаркираме, без да чакаме да ни питат кои сме. Нападаме и офейкваме. Ако всичко върви по план, цялата операция ще протече за един час. Добре. Пулсът му се ускори. Той прикри една голяма въздишка с поредица от други, незабележими. Да вървим. Дали? Най-напред да не проверим как работят командните ни шлемове. Каза Торн. Това беше добра идея. По-добре да извършат проверката в тихата каюта, отколкото сред шума, възбудата и напрежението на десантната совалка. Добре, каза той и добави хитро. Не бързай. Дори и за тази малка операция в командния шлем се използваха над 100 канала. Освен директната гласова връзка с Арил, Торн и всеки командос имаше връзки с оперативните компютри на кораба, на совалката и на самия шлем. Имаше телеметрични датчици от всякакъв вид, контроли за огневата мощ, за актуализиране на материално-техническите запаси. Шлемовете на всички командоси имаха видеодатчици, така че той можеше да проследи какво виждат те в инфрачервения, видимия и ултравиолетовия диапазони на спектъра и какво чуват, да проследи показанията за здравословното им състояние, да види на дисплей холовидеокарти, холокартата на яслата за клонове, плана на атаката и няколко възможни варианта, специално програмирани и предварително въведени. Имаше канали, заделени за полета и за подслушване на неприятелските канали. Торн вече беше засякал комуникационните връзки на охраната на Барапутра. Те можеха дори да приемат гражданските предавания от планетата, към която се приближаваха. Тиха музика изпълни въздуха, когато превключваше през тези канали. Свършиха с проверката и се оказаха изправени един срещу друг, изпаднали в неловко мълчание. Торн беше с безизразно лице, загрижен, сякаш се бореше с някакво потиснато чувство. Вина? Странно усещане. Сигурно не. Торн не можеше да изпитва такова чувство, защото в противен случай сигурно щеше да поиска операцията да се спре. Нервна криза преди бой, Бел, а? Попита той тихо. А пък аз мислех, че обичаш работата си. Торн трепна и спря да смуче разсеяно устната си. О, аз наистина я обичам. Той поедах. Да се залавяме за работа. Да тръгваме. Съгласи се той и най-после излезе от изолираната си каюта в осветения коридор и в човешката реалност на действията си. Неговите действия. От него замислени. Шлюзът коридор на совалката изглеждаше точно както го беше видял първия път, но обърнат, едрите тромави командоси не излизаха, а влизаха в него. Този път изглеждаха по-тихи, не се закачаха, не се шегуваха. Държаха се по-делово. Сега имаха имена, всичките въведени в неговия шлем, така че през цялото време да са му пред очите. Всичките бяха в леко защитно облекло и шлемове, но като допълнение към лекото оръжие, каквото имаше той, носеха и по-тежко. С изненада установи, че сега, когато знаеше историята на чудовищния сержант, я гледа с други очи. В дневника се казваше, че тя е едва 19 годишна, макар да изглежда на повече. Преди 4 години, когато Ней Смит я отвлякал от къща Риовал, била на 16. Той присви очи, опитвайки се да си я представи като момиче. Времето, което бяха прекарали и двамата като генетични продукти и затворници в къща Барапутра, сигурно се застъпваше, макар той да не я бе срещал. Изследователските лаборатории по генно инженерство бяха в друг град, не там където беше хирургическата клиника. Къща Барапутра беше огромна организация и по свой странен джексониански начин представляваше почти малка губерния.
С тази разлика, че на Джексън Хол нямаше губернии. 8 години. Никой от онези, което познаваше тогава, вече не е жив. Знаеш това, нали? Той отиде при нея. Сержант Таура. Тя се обърна и той вдигна учуден вежди. Какво е това на врата ти? Всъщност, много добре виждаше какво е, голяма пухкава розова панделка. По-скоро искаше да знае защо на врата й. Тя усмихната, той предположи, че тази отблъскваща гримаса е усмивка, предназначена за него, ой я оправи с грозната си лапа. Тази вечер ногтите й бяха лакирани с розов лак. Мислиш ли, че ще има ефект? Исках да си сложа нещо, за да не изплаша децата. Той погледна огромното същество, облечено с леко защитно облекло и камуфлажни дрехи, с ботуши, патрондаши и с огромни мускули и зъби. Не знам защо ми се струва, че няма да е достатъчно, сержант. Е, заслужава си да се опита, успя да каже той. Така значи, тя си даваше сметка за своя необичаен вид. Глупак, как е възможно да не си дава сметка? Ти не си ли наясно за своя вид? Сега почти съжаляваше, че не се беше решил по-рано да излезе от каютата си и да я опознае. Момиче от родния ми град. Как се чувстваш като се завръщаш? Неочаквано попита той и кимна с глава без определена посока, имайки предвид приближаващата зона на десант на къща Барапутра. Странно, призна тя и присви дебелите си вежди. Познато ли ти е мястото за кацане? Била ли си там по-рано? В този медицински комплекс не съм била. Почти не съм напускала клиниката по генетика, с изключение на 2 години, когато живях с наети осиновители, които бяха в същия град. Тя обърна глава и изрева някаква заповед на един от хората си, зает с разтоварването на оборудването, а той отдаде чест и побърза да я изпълни. После се обърна към него и гласът ѝ отново стана мек и нежен, но без неуместна интимност. Изглежда, тя и Ней Смит са били тайни любовници, ако изобщо са били. Дискретността й го успокои. Не съм излизала много, добави тя. Той също понижи глас. Мразиш ли ги? Както ги мразя аз. Интимен въпрос, но по-различен. Провесените устни се извиха в размисъл. Предполагам. Като малка те ужасно ме манипулираха, но, изглежда, не са злоупотребявали с мен. Имаше множество неприятни тестове, но всичко беше наука. В тях нямаше нищо, с което да искат да ме наранят. Всъщност не ми причиниха болка, докато не ме продадоха на Риовал след завършване на проекта за супервойник. Онова, което Риовал искаше да прави с мен, беше нелепо, но такъв му беше характерът. Барапутра. На къща Барапутра и беше безразлично. Тя ме захвърли. Това ме нарани. Тогава дойде ти. Тя се развесели. Рицар в блестящи доспехи и така нататък. Позната, тъжна вълна на недоволство премина през него. Мръсник. Рицар с лъскави доспехи и на кон. По дяволите, и аз мога да спасявам хора. За щастие сега тя гледаше настрана и не видя нервния спазъм на лицето му. А може и да го бе взела за гняв към бившите й мъчители. Но въпреки всичко това, промърмори тя, аз не бих съществувала без къща Барапутра. Те ме създадоха. Аз съм жива и след толкова време. Трябва ли да се отплатя с смърт за живота, който съм получила? Странно деформираното й лице се разкриви още повече. Той с закъснение разбра, че този разговор не е подходящ за активно милитарист-кошовинистично внушение на една команда, която трябва да изпълни десантна операция. Не. Непременно. Ние сме тук да спасим клонове, не да убиваме хора от къща Барапутра. Ще убиваме само ако сме принудени, нали? Това беше вече точно в стила на Ней Смит. Тя вдигна глава и му се усмихна. Толкова се радвам, че се чувстваш по-добре. Бях ужасно разтревожена. Исках да те видя, но капитан Торн не ми разреши. Очите й бяха топли като светли жълти пламъци. Да, бях много болен. Торн е направил добре. Но, може би ще можем да поговорим повече на връщане. Когато свърши това? Когато ще сме спечелили правото? Спечелили правото за какво? Срещата е уредена, адмирале. Тя му намигна страшно весело и се изправи. Какво й обещах? Тя се втурна напред, отново щастлив сержант, който контролира командата си. Той я последва в десантната совалка. Тук светлината беше по-малко, въздухът по-студен и, разбира се, липсваше гравитация. Той плуваше напред от една ръкохватка към друга подир капитан Торн, мислено разпределяйки подовата площ за предвидения товар. 12 или 13 редици деца по 4 на ред.
Имаше достатъчно площ. Тази совалка беше оборудвана да пренася две команди плюс бронирани коли на въздушна възглавница или цяла полева болница. Отзад имаше лечебница за първа помощ, включително 4 сгъваеми койки и портативна аварийна криокамера. Медикът на командата беше организирал своя участък и беше осигурил необходимото. Всичко се прикрепваше към пода от мълчаливи войници в сиви облекла, които работеха без суетене и излишни приказки. Имаше място за всичко и всичко си беше на мястото. Пилотът на совалката беше на своя пост. Торн седна на мястото на втория пилот. Той седна на ергономичния стол пред комуникационната станция точно зад тях. През предния прозорец се виждаха далечни звезди с остри краища, наблизо примигваха цветни светлини от някаква човешка дейност, а в самия край на зрителното поле се виждаше ярък отрязък от кривината на планетата. Беше почти у дома. Присви го стомах и причината за това не беше само нулевата гравитация. Под пристегнатия скаишки шлем главата му чукаше от напрежение. Пилотът включи интеркома си. Провери как е командата, Таура. Ще включа за 5 минути двигателите, за да се изравним с орбитата, след това падаме. Миг по-късно сержант Таура отговори. Проверих. Всички командоси са вързани, люковете са затворени. Готови сме. Давай, повтарям, давай. Торн погледна през рамо и посочи. Той привърза набързо обезопасителните ремъци. Направи го точно на време. Ремъците се впиха в тялото му и той започна да залита от една страна на друга, когато Ариел се разтресе на орбитата за паркиране, ефект, който би бил компенсиран и дори сведен до нула от изкуствената гравитация в един по-голям кораб. Пилотът вдигна ръце, после рязко ги пусна надолу, сякаш беше музикант, който свири крещендо. От към фюзелажа долетя силно тракане. В отговор от помещението зад гърба им се чуха пронизителен вой и крясъци. Когато казват падане, помисли той неспокойно, те наистина разбират точно това. В предния прозорец звездите и планетата неприятно се обърнаха. Той затвори очи. Стомахът му се опита да се изкачи по хранопровода. Изведнъж разбра скритото предимство на пълното космическо облекло. Ако от ужас човек направи нещо неприлично, плътно затвореният костюм няма да позволи нищо да излезе и никой няма да разбере. Когато навлязоха в ионосферата над и отвън фюзелажа въздухът започна да свисти. Предпазните ремъци се врязаха в тялото му, сякаш искаха да го разрежат като варено яйце. Развлечение, а? Извика Торн нахилен като месечина. Лицето му бе изкривено, устните бяха провиснали от свръхнатоварването. Бяха се насочили право надолу, или поне така беше насочен носът на совалката, макар че седалката се опитваше да го изхвърли към тавана на каютата с сила, от която съществуваше реална опасност да си струши врата и размаже черепа. Надявам се на пътя ни да няма нищо, весело се обади пилотът. Знаете ли, пътят не е осигурен от управление на полетите? Той си представи сблъскване в разредения въздух с някоя пътническа совалка. С 500 жени и деца на борда. Огромни жълти и черни експлозии. Хвърчащи тела. Пресякоха границата на здрача. Последва тъмнина, малки облачета. По-големи облаци. Совалката вибрираше и виеше като пробит бас тръмбон. Беше готов да се закълне, че совалката все още е насочена право надолу, макар да не можеше да каже как се ориентира пилотът в тази виеща мъгла. После изведнъж заеха хоризонтално положение под облаците. Под тях светлините на града приличаха на скъпоценни камъни, разсипани върху килим. Совалката падаше надолу като камък. Натискът в гръбначния стълб започна да става все по-силен. Чу се отвратително тракане, когато се спуснаха краката за кацане. Под тях изникна редица полуосветени сгради. Тъмно игрище. Мамка му, той, наистина е то. Сградите се появиха до тях, над тях. Последва глух удар, скърцане. Сигурно кацане на 6 здрави крака. Тишината го зашемети. Добре, да тръгваме. Торн се надигна от седалката с зачервено лице и светнали очи, изпълнени с жажда за кръв или с страх, или с двете, не можеше да каже. Той скочи на рампата сред дозината дендари. Очите му бяха полуадаптирани към тъмнината, но в комплекса имаше достатъчно светлини, разсеяни в студения мъглив среднощен въздух, така че нямаше проблеми с виждането, макар в пейзажа да липсваха цветове. Сенките бяха черни и зловещи. Сержант Таура, без да продума, раздели командата си. Никой не вдигаше шум.
Мълчаливите лица се позлатяваха от кратките присветвания на видеодисплеите на шлемовете, когато получаваха някои други данни, проектирани за периферното им зрение. Една дендари с допълнителни далекогледи на шлема си измъкна от сувалката летящ велосипед, яхна го и се издигна тихо в тъмнината. Пилотът остана на борда и отдели още четирима дендари. Двама изчезнаха в сенките на участъка, двама останаха да охраняват сувалката. За последното той беше спорил с Торн. Вътрешното му чувство му подсказваше, че за атакуване на яслата за клонове трябва да имат колкото се може повече командоси. Цивилната болнична охрана не представляваше сериозна заплаха, а докато дойдеше на помощ, по-добре въоръжената охрана, щеше да мине време. До тогава дендари щяха да са си отишли, стига да можеха да се справят достатъчно бързо с клоновете. Той се прокле, че не беше взел от Ескобар две команди вместо една. Това нямаше да представлява никаква трудност, но се беше поддал на съмнението, че Ариел няма да може да побере толкова много хора, и си беше представил, че всички ще могат да се измъкнат живи. Трябваше да се отчетат толкова много фактори. Шлемът запълваше периферното му зрение с плетеница от кодове, числа, графики. Той ги следеше, но те изчезваха много бързо. Преди да успее да възприеме един кадър и да го разтълкува, той изчезваше, изместен от друг. Приложи съвета на Торни, намали силата на светлината, а звука сведе до шепот, като в халюцинация. Аудиосензорите на шлема не бяха лоши. Не улавяха излишно дърдорене. Той, Торни, други седем дендари и последваха Таурана бегом, тя просто крачеше, между две съседни сгради. Там беше комуникационният център на бара по транската охрана. Той настрои приемника в шлема си на техните аудиоканали. Подяволите, чуваш ли? Джо, провери сектор 4. Последва поредица от отговори. Беше сигурен, че ще пристигнат и други, макар че нямаше намерение да ги чака. Задъгъла. Ето я. Триетажна хубава сграда с много растения и парк, големи прозорци, балкони. Не приличаше на болница, нито пък на общежитие. Беше неопределена, съмнителна, дискретна. На една табела беше написано на двата джексониански езика къща на живота. Къщата на смъртта. Скъпият ми дом. Ужасно познат и ужасно чужд. Някога му беше изглеждал много хубав. Сега му изглеждаше по-малък, отколкото го помнеше. Таура вдигна плазмения си лък, настрои го на широк ъгъл и изби остъклената входна врата, от която се разхвърчаха парчета оранжево, бяло и синьо стъкло. Дендариите нахълтаха и се втурнаха наляво и надясно още преди да паднат последните парченца от счупеното стъкло. Един овладя станцията, с която се охраняваше приземния етаж. Сигнализацията и противопожарните алармени системи бяха прекъснати. Дендариите унищожаваха в движение с плазмени дъги мощните високоговорители, по край които минаваха, но по-отдалечените продължаваха да издават приглушен звук. Автоматичните пръскачки вдигаха облаци пара от възникналите пожари. Той се затича да ги настигне. В коридора пред тях се появи един барапотранец в униформа на пазач от охраната. Три стънера го поразиха едновременно, оръжието му изгърмя без никаква полза в тавана. Таура и две жени се качиха на един тръбен подемник за третия етаж. Един командос ги задмина с надежда да овладее покрива. Той поведе Торни останалите командоси по флайето на втория етаж, после наляво. Двама невъоръжени възрастни, единият жена понощница, която тъкмо си навлича широклята, бяха повелени в мига, в който се появиха. Там, за донези двойни врати. Те бяха заключени и някой блъскаше отвътре. Ще разбием вратата, изрева Торн. Отстранете се, за да не пострадате. Блъскането престана. Торн кимна. Един командос нагласи плазмения лък на тесен лъч и стреля в металната ключалка. Торн ритна вратата и тя широко се разтвори. Един русокос младеж отстъпи назад и се втренчи очуден в Торн. Вие не сте пожарникар. Тълпа от други младежи, почти деца, се скупчи в коридора за русокосия. Не беше необходимо да си припомня, че са десетина годишни, но не беше сигурен във възприятията на командосите. Бяха представени всякакви комбинации от височина, раса и телосложение, много по-разнородни, отколкото човек би могъл да си представи сред тази обстановка като от гръцката митология. Различното тегло, не красотата, беше целта на тяхното създаване. Въпреки това всички бяха в такова блестящо здраве, каквото генната технология позволяваше да се постигне.
Всички бяха в нещо като униформено облекло, спално бельо, бронзова кафяви горнища и шорти. Кажи им нещо, изсъска Торни го блъсна напред. Говори. Чакай да се опомня, успя да промълви той. Добре. Беше си повтарял на ум речта за този върховен момент 10 000 пъти с всяка възможна интонация. Единственото нещо, което си спомни сега, беше, че няма да започне с аз съм Майлс Нейсмит. Сърцето му биеше лудешки. Той пое дълбоко дъх. Ние сме дендари и наемници и сме дошли да ви спасим. Изражението на момчето съчетаваше едновременно отвращение, оплаха и омраза. Вие приличате на гъба, каза то невъзмутимо. Това беше толкова. Толкова различно от онова, което бе очаквал. От хилядите репетирани мисли нито една не предвиждаше такова нещо. В действителност с командния шлем и цялото друго облекло той наистина приличаше на голяма сива гъба. Не приличаше на онзи героичен образ, който се бе надявал да. Той свали шлема от главата си, отметна качулката и оголи зъби в усмивка. Момчето отскочи от ужас. Слушайте, клонове! Извика той. Тайната, която може би сте чували да се шушука, е истина. Всеки един от вас си чака реда да бъде убит от хирурзите на къща Барапутра. Те ще напъхат в главите ви мозъка на някой друг, а вашият мозък ще изхвърлят. Това е станало с вашите приятели, които един по един са отишли към собствената си смърт. Ние дойдохме да ви спасим. Ще ви отведем на Ескобар, където ще ви дадем убежище. Децата, които бяха най-отзад, започнаха да се разотиват по стаите си. Оттам се надигна врява, чуваха се викове и писъци. Едно тъмнокосо дете се опита да изтича по край тях до коридора с големите двойни врати и един командос го спря с обичайна хватка. Той спищя от болка и изненада, а звукът и шокът от този писък сякаш блъсна като вълна останалите. Момчето безуспешно се бореше да се освободи от хватката на командоса. Командосът изглеждаше раздразнен и несигурен и го гледаше, сякаш очакваше от него някакво указание или заповед. Извикайте приятелите си и ме последвайте. Извика той отчаяно на оттеглящите се момчета. Русокосото се обърна и побягна. Мисля, че не им се харесахме, каза Торн. Лицето на хермафродита беше бледо и напрегнато. Може би ще е по-лесно да ги зашеметим и да ги пренесем. Не можем да си позволим да губим време тук, не в този адски малък участък. Не. От шлема се чуваше призивен сигнал. Той го сложи на главата си. В ушите му нахлуха сигнали от комуникационните канали, но дълбокият глас на сержант Таура се извиси над всички, селективно усилен от нейния канал. Сър, нуждаем се от вашата помощ. Какво има? Отговорът се изгуби, надвикан от жената с летящия велосипед. Сър, трима или четирима души се спускат по балконите на сградата, в която се намирате. Освен тях от север към вас идва група от четирима души от барапутранските сили за сигурност. Той трескаво превключи всички канали, докато намери онзи, който беше за въздушната охрана. Не пускайте никой да се измъкне. Как да ги спра, сър? Гласът ти беше остър. Използвай станер, реши той безпомощно. Чакай. Не стреляй по никого от тези, които висят на балкона, докато не стигнат до земята. Може би няма да мога да се премеря добре. Постарай се. Той прекъсна връзката и отново се свърза с Таура. Какво искаш, сержант? Искам да дойдеш и да говориш с тази полудяла девойка. Само ти ще можеш да я убедиш, ако това изобщо е възможно. Положението тук не е напълно под наш контрол. Торн извърна очи. Момчето риташе с голите си пети пищялите на командоса. Торн регулира станера си на най-ниско ниво и го допря до врата над свърчащото момче. То потръпна, отпусна се, все още в съзнание, с замъглени безжизнени очи, и се разплака. В изблик на страх той каза на Торн. Постарай се да ги подбереш. На всяка цена. Отивам да помогна на сержант Таура. Ти заеми онази страна, изръмжа Торн към командоса с подчертано недоволен тон. После се обърна към другите си хора. Ти и ти, тази, ти, другата. Изкъртете онези врати. Той се оттегли позорно под звука на разбиваща се пластмаса. На горния етаж положението беше по-спокойно. Имаше по-малко момичета, отколкото момчета, диспропорция, която съществуваше и по негово време. Често се беше чудил защо е така. Прекрачи зашеметеното тяло на една едра жена от охраната и като следваше пътя по видеокартата, проектирана от шлема му, се насочи към сержант Таура.
Десетина момичета седяха на пода, кръстосали крака, с ръце зад вратовете, под застрашително насочения към тях стънер. Горнищата на пижамите и мишортите, като се изключи това, че бяха розови, бяха като тези на момчетата. Изглеждаха изплашени, но поне мълчаха. Той влезе в една странична стая, където намери Таура и жената командос изправени пред едно евразийско момиче, почти жена, седнало пред комуникационен пулт с агресивно кръстосани ръце. Там, където трябваше да бъде видеодисплеят, димеше все още гореща дупка от съвсем скорошен плазмен огън. Евразийското момиче обърна глава, дългата и черна коса се олюля от Таура към него и обратно. Божичко, какъв цирк! Гласът ти беше изпълнен с презрение. Отказва да се помръдне, каза Таура. Гласът ти беше странно неспокоен. Момиче! Той кимна дружелюбно. Ако останеш тук, с теб е свършено. Ти си клон. Тялото ти е предназначено да бъде използвано от твоя прогенитор. Умът ти ще бъде изваден и унищожен. Може би съвсем скоро. Зная, каза тя презрително, сякаш той беше някой бъбрив идиот. Какво? Известно ми е. Напълно съм приела съдбата си. Моята господарка иска това. Аз и служа съвсем честно. Тя вдигна брадичка и за един миг очите и застинаха в някакво мечтателно уважение, което той не можа да разгадае. Тя се обади на охраната на къщата, докладва Таура, като кимна към димящия видеодисплей. Описани, описа оръжието ни. Дори съобщи приблизителния ни брой. Вие няма да ме откъснете от моята господарка, заяви момичето с отсечено, категорично кимване. Охраната ще ви залови и ще ме освободи. Аз съм много важна. Какво, но дяволите, бяха сторили бара по транците, та така бяха объркали главата на това момиче. И можеше ли той за 30 секунди да я промени? Не вярваше. Сержант. Той пое дълбоко дъх и заповяда високо, действайте с стънера. Евразийската девойка опита бързо да се наведе, но рефлексите на сержанта бяха с скоростта на светлината. Лъчът на стънера я улучи между очите точно когато тя скочи. Таура прескочи комуникационния пулт и хвана главата на момичето преди то да падне на пода. Всичките ли хванахме? Попита той. Най-малко две се спуснаха надолу по задните стълби преди да им препречим пътя, докладва Таура и се намръщи. Ще бъдат зашеметени с стънери, ако се опитат да избягат от сградата, увери я той. Ами ако са се скрили на долния етаж, ще ни трябва време да ги открием. Жълто кафявите й очи погледнаха настрани, за да зърнат нещо от дисплея на шлема й. Вече трябваше да сме на совалката и да се изтегляме. Само една секунда. Той старателно опипа различните канали, докато отново намери Торн. Някъде от далечината по звуковия канал едва се чуваше нечий глас. Чи син? Жалъкко. Какво? Извика разтревожен Торн. Още ли не сте натоварили момичетата? Трябваше да зашеметим една. Таура може да я пренесе. Разбрахте ли колко трябва да бъдат? Да, научих от комуникационния пулт в стаята на пазача, 38 момчета и 16 момичета. Бяхме изпуснали 4 момчета. Очевидно онези, които се спуснаха през балкона. Командосът Филипи намери 3, но не може да открие четвъртото. Как са работите при вас? Сержант Таура казва, че две от момичетата са избягали по задните стълби. Следете за тях. Той вдигна очи да огледа стаята. Видеодисплеят трептеше като ора. Според капитан Торн тук трябва да има 16 деца. Таура подаде глава в коридора, викна нещо, след това се върна и погледна зашеметеното евразийско момиче. Липсва едно. Кестертон, мини по етажа и провери в шкафовете и под леглата. Слушам, сержант. Жената командос се втурна да изпълни заповедта. Той я последва, гласът на Торн звучеше в ушите му. Принесете го тук горе. Нали помните, удряме и грабваме? Нямаме време да издирваме разпръснатите. Чакайте, по дяволите. В третата стая, която провери, командосът я видя свита под едно легло. Ха, намериха, сержант. Тя се спусна, сграбчи я за ритащите глезени и я издърпа, ниска девойка жена в розова пижамка. Тя хлипаше безпомощно, отчаяна, загубила надежда, че виковете могат да й помогнат. От главата й се спускаше малък водопад от платинени кадрици, но най-забележителната й особеност беше зашеметяващият бюст, огромни месести глобуси, които опънатата куприна на дрехата не можеше да удържи.
Момичето се претърколи и застана на колене, после се изправи, ръцете й инстинктивно напъхваха едрата плът, която сякаш все още не бе свикнала да бъде там. 10-годишна? Глупости! Изглеждаше на 20. А и такава чудовищна хипертрофия не можеше да е естествена. Прогениторът клиент трябваше да прибегне до специалист по лицева хирургия преди да стане собственик на това тяло. Това имаше смисъл, независимо че клонът щеше да понесе хирургически и метаболични страдания. Да направи тънко кръстче и стройни бедра от тези ненормална физически зряла женственост. Той се чудеше дали тя не е едно от 6-те деца, на които е променен полът. Почти сигурно. Съвсем скоро щеше да бъде обявена за хирургическа интервенция. Не, махайте се, скимтеше тя. Махайте се, оставете ме. Майка ми ще дойде да ме вземе. Аз ще се срещна с майка си. Писъците и повдигащите се гърди го подлудяваха. И тази зашеметете, изграчи той. Ще трябва да я носят, но поне няма да се наложи да я слушат. Лицето на командо се почервеня. Беше вцепенена и объркана също като него от чудатото телосложение на девойката. Бедната кукла, прошепна тя и от съжаление изпести мъката като я простреля леко с станера. Момичето се отпусна на пода като подкосено. От шлема отново прозвуча повикване, но той не можа да познае по гласа кой от командосите го вика. Сър, току-що прогонихме с станерите си екип от огнеборци на къща Барапутра. Те нямат костюми срещу станери. Но служителите от сигурността, които вече идват, имат. Изпращат нови команди с по-тежки оръжия. Станерите излизат от играта. Той въведе на клавиатурата нужната команда, опитвайки се да локализира мястото на командоса върху координатната мрежа на картата. Преди да успее, задъханият глас на командоса с велосипеда съобщи. От юг към сградата идва барапутранска команда с тежки оръжия. Трябва да се умитате. Ще стане адски горещо. Той махна с ръка на Дендари и командоса да тръгва с момичето, после извика. Сержант Таура, приехте ли тези съобщения? Да, сър. Да се махаме от тук. Сержант Таура метна евразийското момиче на широкото си рамо, метна второто на другото рамо очевидно без да забелязва теглото им и заедно подкараха тълпата изплашени момичета надолу по стълбите. Таура им заповяда да вървят по две, хванати за ръце, поддържайки по-голяма организация от тази, която бе очаквал. Приглушените гласове на момичетата започнаха да бърборят неясно, когато ги насочиха към момчешката спалня. На нас не ни позволяват да влизаме тук, опита се да протестира едно от момичетата, цялото обляно в сълзи. Ще си имаме неприятности. Торн беше наредил на пода в коридора 6 момчета, зашеметени с станер, обърнати с лицата нагоре, разкрачени, с разперени ръце в позата на затворници, а двама нервни командоси им крещяха, опитвайки се да ги държат на място. Някои клонове бяха ядосани, други плачеха, но всички изглеждаха изплашени до смърт. Той гледаше слисан купа жертви на станерите. Как ще ги пренесем толкова много? Някой от барапутранците ще трябва да ги пренесе, каза Таура. Това ще ни освободи ръцете и ще върже техните. Тя внимателно остави своя товар на края на редицата. Добре, каза Торни с мъка откъсна болезнено съсредоточения си поглед от жената кукла. Уорли, Кестертон. Гласът му секна, защото сред многото смущение от статично електричество по централния канал до командните им шлемове пристигна тревожно съобщение. Командосът на въздушния велосипед крещеше. Кучи син. Совалката. Внимавайте, отляво. Силни смущения. О, мамка му. После настъпи тишина, изпълнена с жуженето на свободния канал. Той трескаво правеше опити да долови някакво съобщение от нейния шлем. Локаторът все още функционираше и образът и се очерта на земята между две сгради в края на игрището, където беше паркирана совалката. Медицинските показания липсваха. Мъртва? Сигурно не, трябваше да се покажат поне данни за химическия състав на кръвта й. Статичният празен кадър беше излъчен нагоре под ъгъл в нощната мъгла и това му послужи като указание. Филипи беше изгубила шлема си. Какво друго беше изгубила, не можеше да каже. Торн викаше последователно ту пилота, ту охраната. Нямаше никакъв отговор. Той изпсува. Опитай пак. Той също установи, че каналът е свободен. Другите двама дендари в района бяха заети в престрелка с тежко въоръжената барапутранска команда от юг, за която бе съобщил командосът на велосипеда.
Трябва да разузнаем, изръмжа Торн. Сержант Таура, поеми работата тук и подготви тези дена за пътуване. Ти. Това очевидно се отнасяше за него. Защо Торн вече не го нарича адмирал или Майлз? Ела с мен. Командос Съмнер, прикривай ни. Торн затича. Той проклинаше късите си крака, тъй като непрекъснато изоставаше. Надолу по тръбния подемник, през все още горещата врата, около една тъмна сграда, между две други. Настигнах хермафродита на ъгъла на сградата в края на игрището. Совалката беше все още там, очевидно незасегната. Сигурно ръчните оръжия не можеха да пробият бронята й. Рампата беше вдигната, вратата затворена. Една тъмна фигура, наведен дендари или враг. Се промъкваше в сянката под фланците на крилата. Торн, шепнейки проклятия, въведе кодове в панела за компютърно управление, прикрепен към лявата му китка. Люкът се плъзна леко настрана, рампата се подаде отвътре с свистенето на серводвигателите. Все още никой не отговаряше. Аз влизам, каза Торн. Капитане, стандартната процедура остава и това е моя задача, каза командосът от укритието си зад една огромна бъчва от дърво и бетон. Този път не, каза тъжно Торн и без да продължава спора, се спусна на зигзаг напред, после право на рампата, хвърли се вътре с изваден плазмен лък. Миг по-късно гласът му се чу по канала. Хайде, Съмнер. Без подкана той последва командос Съмнер. В совалката беше тъмно като фрак. Всички включиха осветлението на шлемовете, бели показалци, които се протягаха и опипваха. Вътре, изглежда, нищо не беше пипнато, но вратата на пилотското отделение беше затворена. Торн направи знак на командоса да заеме положение за стрелба, покривайки вратата между фюзелажа и пилотското помещение. Той стоеше зад Торн. Торн набра друг код на пулта. Вратата се отвори с мъчителен стон, после потрепери и заяде. Отвътре изскочи топлинна вълна като дъх на доменна пещ. Когато в каютата нахлу кислород и пламнаха останалите неизгорели горливи предмети, последва оглушителна оранжева експлозия. Командосът сложи кислородната си маска, смъкна химическия пожарогасител от стената и го насочи към летателния пулт. Миг по-късно те последваха неговия пример. Всичко се беше превърнало в сгоря. Уредите за управление се бяха разтопили, комуникационната апаратура бе овъглена. Каютата вонеше, въздухът беше наситен с задушливи продукти от окислението на различните пластмасови материали. Имаше и органична миризма. На овъглено месо. Какво беше останало от пилота? Той обърна глава и преглътна. Барапутра няма. Предполагаше се, че няма тежки оръжия на това място. Торни съска, после изпсува и посочи с пръст. Хвърлили са няколко от нашите термални мини вътре, затворили са вратата и са избягали. Преди това пилотът вероятно е бил зашеметен. Интелигентни копилета. Като нямат тежки оръжия, просто използват нашите. Отмъкват ги от нас или образуват шайка срещу моята охрана, влизат вътре и ни смилат. Дори не правят засада. Но могат да я направят сега просто за развлечение. Това животно няма да може да лети отново. В бялата светлина от шлемовете лицето на Торн приличаше на изсечена с длето маска. Паника стисна гърлото му. Какво ще правим сега, Бел? Ще отстъпим към сградата. Ще организираме кръгова отбрана. Ще използваме заложници за постигане на някаква капитулация. Не. Ти имаш ли по-добра идея? Майлз? Торн скръцна с зъби. Мисля, че нямаш. Шокираният командос гледаше Торн. Капитане. Той погледна назад, после пак се обърна към тях. Адмиралът ще ни измъкне. Има ли сме и по-тежки случаи от този? Този път не. Торн се изправи, гласът му беше изпълнен с мъка. Грешката е моя. Поемам цялата отговорност. Това не е адмиралът. Това е неговият брат клон, Марк. Той ни излъга, но аз знаех това от преди няколко дни. Досетих се преди десанта, преди да бяхме тръгнали към Джексонианския локален космос. Мислех, че ще доведа операцията до успешен край, и попаднах в капан. А? Командосът вдигна недоверчиво вежди. Един клон под упойка може би има същия същисен поглед. Ние не можем. Не можем да предадем тези деца обратно в барапутрански ръце. Марк заповядваше, умоляваше. Торн мушна голата си ръка в въгленото петно туткал на мястото на пилотската седалка. Кой е предаден? Той вдигна ръка и размаза едно ронещо се петно от въглената седалка по лицето му. Кой е предаден? Прошепна Торн.
Имаш ли някаква по-добра идея? Той се тресеше, умът му беше като бял лист. Чувстваше горещите сажди на лицето си като белек. Обратно в сградата, заповяда Торн. Под мое командване. Шеста глава. Никакви подчинени, каза Майлз. Искам да говоря с шефа и да свършваме. А след това се умитаме. Продължавам опитите, отговори Куин, обърна се към комуникационния пулт в тактическата стая на Перегрин, на който сега се виждаше образът на висш офицер от бара по транската сигурност, и отново започна увещанията. Майлз седеше на ергономичния си стол, опрял бутуши на пода, подпрял преднамерено ръцете си на облегалките, отрупани с командни копчета. Спокойствие и контрол. Това беше стратегията. В този момент единствената възможна стратегия. Ако беше пристигнал само 9 часа по-рано. Той методически проклинаше на 4 езика всяко забавене през последните 5 дни, докато му писна. Разточително беше изразходвал гориво за максимално ускоряване на Перегрин и беше постигнал почти максималната скорост на Ариел. Почти. Забавянето беше дало достатъчно време на Марк да превърне лошата си идея в катастрофа. Не, не само на Марк. Майлз вече не беше защитник на героичната теория за катастрофата. Една такава каша изискваше пълното сътрудничество на екип от десетки хора. Много искаше да говори насаме с Бел Торн и то много, много скоро. Не беше очаквал Бел да има толкова много свободни оръжия, сколкото се беше оказал Марк. Огледа тактическата стая и прие най-новата информация от видеомониторите. Ариел се беше измъкнал и беше отишъл на док на станция Фел под управлението на втория пилот на Торн, лейтенант Харт. Сега те бяха блокирани от половин дозина съдове от бара по транската сигурност, разположени извън зоната Фел. В момента два бара по трански кораба ескортираха Перегрин в орбита. За сега символична сила. Огневата мощ на Перегрин беше по-голяма от тяхната. Това равновесие на силите щеше да се промени, когато пристигнеха още бара по транци. Освен ако можеха да убедят барон Барапутра, че не е необходимо. Той извика на видеомонитора си изглед от положението на повърхността, такова, каквото беше възприемано по-настоящем от бойните компютри на Перегрин. Външното разпределение на Барапутранския медицински комплекс беше ясно дори от орбита, но му липсваха подробности от вътрешното, които би искал да има, за да планира добре разработена атака. Няма добре разработена атака. Има преговори, подкупи. Той премигна в очакване на предстоящите разходи. Бел Торн, Марк, Зелената команда и 50-ма бара по трански заложници сега бяха блокирани в една сграда, отделени от повредената совалка. Такова беше положението през последните 8 часа. Пилотът на совалката бе мъртъв, трима командоси, ранени. Майлз се закле, че това ще коства командването на Бел. Скоро щеше да се зазори. Барапутранците, слава богу, бяха евакуирали всички цивилни от останалата част на комплекса, но бяха докарали големи сили на сигурността и тежки оръжия. Само заплахата от нараняване на ценните за тях клонове беше предотвратила едно ужасно кръвопролитие. Уви, той не би могъл да преговаря от позиция на силата. Спокойно. Куин, без да се обръща, вдигна ръка и му даде знак «Бъди готов». Той се огледа, оценявайки собствения си вид. Сивите му дрехи бяха заети от най-дребния човек на борда на Перегрин, една инженерка, и въпреки това му бяха големи. Носеше само половината от отличителните знаци за ранг. Агресивно мръсен, може би подходящ вид за командващ, но не и за него. Адреналинът и потиснатата ярост също не му помагаха. Ако не беше биочипът на неговия блуждаещ нерв звезда, до сега старата му язва да се е пробила. Той включи комуникационния си пулт към канала на Куин и зачака. Звезда 10-та двойка черепно-мозъчни нерви при гръбначните. Б. П. Р. Видеомониторът присветна и се появи образът на намръщен човек. Тъмната му коса беше прибрана назад в стегнат кок, поддържан от златен пръстен, и това подчертаваше масивните му лицеви кости. Носеше бронзова кафява куртка без никакви украшения. Маслинено кафява кожа. Здравеняк на около 40 години. Външният вид на хората мами. Беше необходим повече от един човешки живот за планиране и проправяне на път с бой към неоспорвано лидерство на която и да било Джексонианска къща. Ваза Луиджи, барон Барапутра, имаше тяло наклон най-малко от 20 години. И естествено се грижеше много за тялото си.
Уязвимият период за друга трансплантация на мозък несъмнено ще бъде двойно по-опасен за човек, чиято власт силно желаят да отнемат толкова много безсърдечни подчинени. С този човек не можеха да се играят игрички. Тут Барапутра, каза кафявият човек и зачака. Наистина за практически цели човекът и къщата бяха едно. Тук не е Смит, каза Майлз. Командващ свободния наемнически дендари и флот. Очевидно не изцяло, каза Ваза Луиджи иронично. Майлз оголи зъби в усмивка и успя да не се изчерви. Точно така. Вие разбрахте ли, че това нападение не е одобрено от мен? Разбирам, че вие претендирате за това. Лично аз не бих си давал толкова труд, за да съобщя, че не мога да контролирам подчинените си. Опитва се да те хване. Спокойно. Трябва да имаме неподправени факти. Аз все още не съм установил дали капитан Торн е подкупен или излъган от клона. Във всеки случай това е ваш собствен продукт, върнал се независимо по какви сантиментални причини, за да отмъсти лично на вас. Аз съм само невинен страничен човек, който се опитва да оправи нещата. Вие, барон Барапутра примига като гущер, сте една аномалия. Ние не сме ви създали. Откъде сте дошли? Има ли значение? Може би. В такъв случай тази информация се продава, с нея се търгува, тя не се дава безплатно. Това беше добър джексониански етикет. Навлизаха в царството на сделката, а може би пристъпваха и към самата сделка между равни. Добре. Баронът обаче не запита веднага за семейната история на Майлз. И така, какво искате от мен, адмирале? Искам да ви помогна. Мога да направя това, ако ми дадете свобода на действие да измъкна хората си от тази нещастна дилема с минимум по-нататъшни щети за барапутранските хора и имущество. Тихо и чисто. Дори ще разгледам възможността за заплащане на причинените ви материални щети. Не ви искам помощта, адмирале. Ще трябва да я приемете, ако искате да намалите разходите си. Ваза Луиджи присви очи. Това заплаха ли е? Майлз вдигна рамене. Точно обратното. Разходите и на двама ни могат да са много ниски. Или много високи. Аз лично предпочитам да са ниски. Баронът обърна очи надясно към нещо или някой, който беше извън видеокамерата. Извинете ме за момент, адмирале. Образът му беше заместен от статична картина. Появи се образът на Куин. Смяташ ли, че ще можем да спасим някого от тези бедни клонове? Той прокара ръце по косата си. По дяволите, ели, опитвам се да измъкна зелената команда. Съмнявам се. Срамота. Изминахме целия този път за нищо. Виж, имам възможност за нападение много по-близко до дома, отколкото е Джексън Хол, ако търся такива. Много повече от 50 деца се убиват всяка година в затънтените провинции на Бараяр вероятно за мутации. Аз не мога да си позволя да се държа. Дон Кихотски като Марк. Не зная откъде са му дошли тези идеи, не може да е от барапутранците. Или от комаранците. Куин вдигна вежди, отвори уста, след това я затвори и сухо се усмихна. После каза. Мислех за Марк. Непрекъснато казваш, че искаш да го накараш да ти вярва. Да му подаря клоновете. Да можех. Но първо ще го удуша с голи ръце, веднага щом смачкам Белторн, разбира се. Марк си е Марк, той не ми дължи нищо, но Бел би трябвало да има повече пипе. Зъбите го заболяха от стискане. Думите й го разтърсиха с галопиращи образи. И двата кораба, с всички клонове на борда, излизащи триумфално от джексонианския локален космос. И да покажат среден пръст на лошите барапутранци. Марк с заекване изказва благодарност, възхищава се. Завежда всички у дома при майка им. Лудост? Невъзможно? Ако беше планирал всичко сам, от начало до края, тогава може би. Неговите планове, разбира се, нямаше да включват среднощна фронтална атака без поддръжка. Видеомониторът отново просветна и той изключи образа на Куин. Отново се появи Ваза Луиджи. Адмирал Нейсмит, кимна той. Реших да ви позволя да заповядате на вашия бунтовнически екип да се предаде на моите сили за сигурност. Не искам да създавам повече трудности на вашата сигурност, бароне. В края на краищата не са спали цяла нощ. Те са уморени и нервни. Сам ще събера хората си. Това е невъзможно. Но аз им гарантирам живота. Глобите за техните криминални действия ще бъдат определени по-късно. Глоби? Той сдържа яростта си. Това е една възможност.
но глобите трябва да се определят предварително. Вие едва ли сте в състояние да диктувате условия, адмирале? Искам само да избегнем недоразуменията, бароне. Ваза Луиджи стисна устни. Много добре. По 10 000 бетански долара за всеки командос. За офицерите по 25 000. За вашия капитан Хермафродит 50 000, освен ако не искате да ви отървем от него, а? Не виждам каква ви е ползата от него, приятелю Клон, така че ние ще го задържим в ареста. В замяна ще ви опростя заплащането на причинените имуществени щети. Баронът кимна, доволен от щедростта си. Над 4 милион долара. Майлз вътрешно се сви раболепно. Е, може да ги заплати. Но мен ме интересува клонът. Каква цена искате за неговата глава? Защо ще ви интересува? Запита изненаден Ваза Луиджи. Майлз вдигна рамене. Мислех, че е очевидно. Професията ми е изпълнена с рискове. Аз съм единственият оцелял от моите другари клонове. Мисля, че този, когато наричам Марк, за мен беше такава изненада, каквато бях аз за него. Никой от двама ни не знаеше, че има втори проект за клон. Къде другаде бих могъл да намеря такъв съвършен, донор на органи под такъв непосредствен контрол? Ваза Луиджи разпери ръце. Можем да се договорим и да го запазим за вас. Ако изобщо ми потрябва, нуждата от него ще бъде спешна. При такива обстоятелства се страхувам от неочаквано повишаване на пазарната цена. Освен това, случват се и нещастия. Погледнете нещастния случай с клона на барон Фел, който пазехте. Температурата, изглежда, спадна поне с 20 градуса и Майлс прокле невъздържания си език. По тези места епизодът очевидно все още представляваше поверителна или скандална информация. Баронът го изгледа, ако не с повече уважение, то с нарастващо подозрение. Ако вие сте друг клон, създаден за трансплантация, адмирале, значи сте дошли точно където трябва. Но този клон не се продава. Този клон не ви принадлежи, възрази Майлз доста припряно. Не. Успокой се. Запази хладнокръвие, задръж истинските си мисли дълбоко скрити, не дразни тази мазна персона, която може да отхвърли сделката без окото и да мигне. Запази хладнокръвие. Освен това трябват цели 10 години за създаване и отглеждане на един клон. Не че се безпокоя от смърт поради старост. Имам предвид някоя непредвидена случайност. След още една пауза и с героично усилие той промълви. Разбира се, не е необходимо да се отказвате от заплащане на щетите. Въобще не ми трябва нищо, адмирале, отговори хладнокръвно баронът. Не съм толкова сигурен, Джексън Янско Копеле. Какво искате за този клон, бароне? Като имате предвид колко лесно можете да си създадете друг. Не е толкова лесно. Неговите медицински данни показват, че е доста сложен. Ваза Луиджи потупа ястребовия си нос с показалец и се усмихна невесело. Да не планирате наказание. Предупреждение за други злосторници? Несъмнено той ще бъде таксуван като такъв. Значи съществуваше план относно Марк или най-малкото идея, от която намирисваше на известна печалба. Надявам се, че не е нещо свързано с неговия бараярски прогенитор. Този заговор отдавна е потушен. Те знаят и за двама ни. Признавам, че неговите бараярски връзки ме интересуват. Вашите бараярски връзки също ме интересуват. От името се вижда, че вие знаете произхода си. Каква е вашата връзка с бараяр, адмирале? Слаба, призна той. Те ме толерират, от време на време им правя по някоя услуга. За пари. Извън това се стараем да се избягваме. Бараярската имперска сигурност има по-дълга ръка дори от къща Барапутра. Съветвам ви да не си навличате гнева им. Ваза Луиджи вдигна учтиво скептично вежди. Един прогенитор и два клона. Трима идентични братя. И всичко толкова набързо. Предполагам, че всички сте на едно мнение. Не и по въпроса. Баронът вероятно искаше да измъкне някаква информация. Трима да, но едва ли съвсем еднакви, каза Майлз. Чувал съм, че оригиналният лорд Воркосиган бил тъп като галош. Страхувам се, че Марк току-що демонстрира своите ограничения. Аз бях подобрен модел. Моите създатели планираха по-големи неща за мен, но те свършиха работата си прекалено добре и аз започнах сам да планирам действията си. Това е един трик, който, изглежда, никой от моите братчета или сестричета не е успял да усвои. Бих желал да можех да говоря с създателите ви. Аз също бих желал. Те са покойници.
Баронът го удостои с хладна усмивка. Вие сте един самонадеен дребосък. Майлс разтегли устни в отговор на неговата усмивка и не каза нищо. Баронът седеше облегнат назад, внимателно допрял върховете на пръстите си. Предложението ми остава. Клонът не се продава. На всеки 30 минути глобите се удвояват. Съветвам ви бързо да приключвате с пазарлъка, адмирале. По-добро предложение няма да получите. Трябва да се консултирам набързо с счетоводителя на флота. Майлс се мъчеше да печели време. След малко ще ви се обадя. Какво друго ви остава? Промърмори Ваза Луиджи и леко се усмихна на собственото си остроумие. Майлс прекъсна връзката и седна. Стомахът му се бунтуваше, горещи червени вълни на срам и гняв заливаха цялото му тяло. Но счетоводителят на флота не е тук, посочи Куин и гласът и прозвуча леко объркано. Лейтенант Бон наистина беше с Бас и останалите дендари. Нещо. Не ми харесва предложението на барон Барапутра. Може ли Импси да освободи Марк по-късно? Аз съм Импси. Куин едва ли можеше да възрази, така че премълча. Искам космическите доспехи, изръмжа той раздразнено и се прегърби на ергономичния си стол. Марк ги е взел, каза Куин. Зная. Искам леките доспехи. Командния шлем. Марк е взел и него. Зная. Ръката му удари силно по облегалката на стола. Куин трепна. Тогава шлема на командир на команда. За какво ти е? Каза Куин с тих, обезкуражаващ глас. Нали каза, че тук не се правят кръстоносни походи? Ще си извоювам по-добро споразумение. Той скочи. Кръвта чукаше в ушите му все по-бързо и по-бързо. Хайде! Предпазните ремъци се врязаха в тялото му, когато десантната сувалка се откачи от челюстите и се ускори, отдалечавайки се от Перегрин. Майлс погледна над рамото на пилота и провери набързо кривината на планетата, която се виждаше през прозореца, и двете сувалки изтребители, които се отделиха от кораба майка, за да ги прикриват. След тях следваше втората бойна десантна сувалка на Перегрин, другата половина на неговата двустранна атака. Консултацията му с счетоводителя беше лъжа. Щяха ли да повярват барапутранците? Надявай се. Той насочи вниманието си към светещите глобални данни, получени по командния му шлем. Не беше сложил шлема на командир на команда. Беше наредил да му донесат капитанския шлем на Елена Ботари Джесек, която сега крачеше нервно из тактическата стая на борда на Перегрин. По дяволите, и да ми го върнеш без никакви грозни дупки, беше му казала тя, а устните й бяха побелели от неочаквана тревога. Ръкавелите на големия костюм с защитна мрежа срещу невроразрушител бяха завърнати и пристегнати с ластици към китките и глезените. Куин беше настоявала на това и тъй като пораженията от невроразрушител бяха истински кошмар, той не възрази. Каишите на енергоносителите за плазмоотражателно поле пристягаха тъканта достатъчно добре около тялото му. Двата чифта дебели чорапи не позволяваха взетите назаем ботуши да се изхлузят от краката му. Всичко това беше много досадно, но едва ли беше най-голямата му грижа, трябваше да подготви само за 20 минути нападение долу. Най-голяма грижа му беше мястото за кацане. Първото му решение беше отгоре върху сградата, в която беше Торн, но пилотът на сувалката изрази опасение, че сградата ще се срути ако се опитат да кацнат отгоре, и освен това покривът беше наклонен, а не плосък. Следващото най-близко възможно място се заемаше от мъртвата и изоставена сувалка на Ариел. Третото място пък беше отдалечено и трябваше доста да се ходи, особено на връщане, когато барапутранските сили за сигурност вече щяха да са организирали контрамерки. Е, може би сержант Кимура и жълтата команда във втората десантна сувалка щяха да създадат достатъчно грижи на барон Барапутра и да го ангажират. Грижи се за сувалката си, Кимура. Сега това е единствената ни подкрепа. Трябваше да докарам целия проклет флот. Когато навлязоха в атмосферата и пилотът обърна тягата, той спря да чува тракането и свистенето на сувалката, адски чудесно падане, но не достатъчно бързо за него. Наблюдаваше придвижването на прикриващите единици в цветните кодове и образи на монитора за данни на шлема си. Изненаданите барапутрански сувалки и изтребители, които пазеха Перегрин, сега изведнъж раздвоиха вниманието си. Направиха няколко безплодни изстрела срещу Перегрин, поколебаха се срещу Кимура, след това се обърнаха да преследват нападателната формация на Майлс.
Почти веднага един барапотранец беше разбит на парчета и Майлс иска за похвала на пилота-изтребител. Другият барапотранец се отклони, за да изчака подкрепления. Е, до тук беше лесно. Тази акция щеше да му донесе максимално удоволствие. Чувстваше как адреналинът му се покачва, как се разлива по тялото му по-сладък и по-странен от наркотик. Щеше да го изпълва часове, след това изведнъж щеше се оттегли, оставяйки го като изпразнена от съдържание обвивка с празни очи и глух глас. Заслужаваше ли си? Ще си заслужава, ако спечелим. Ще спечелим. Щом заобиколиха планетата и имаха отново зрителна връзка с целта, той се опита да се свърже с Торн. Барапотранците заглушаваха командните канали. Опита се да премине на гражданските канали и да предаде кратко съобщение, но не получи отговор. Някой следеше и тези канали. Е, ще се опита да се свърже след като пристигнат. Извика холо изображение на медицинския комплекс. Пред очите му танцуваха призрачни образи. За момент се изкуши да заповяда на сувалките изтребители да изстрелят по една поредица и да взривят окоп на предложеното от него място за кацане, за да спасят Торн, премахвайки неудобните сгради от пътя му. Но окопът щеше да изисква много време за охлаждане и освен това прикритието можеше да е от полза както за него, така и за барапотранските сили. Дори за тях повече, защото те познаваха по-добре плана на участъка. Обмисляше вероятността за съществуването на тунели за различни градски тръбопроводи и канали. При мисълта за канали изръмжа и се намръщи. Спомни си за Таура, вкарана безразсъдно в тази месомелачка от Марк. Силното, разтърсващо обратно ускорение най-после свърши, около тях изникнаха сградите, идеални места за снайперисти. И сувалката тупна на земята. Куин, която се опитваше да възстанови комуникационните канали от мястото си срещу него, зад втория пилот, вдигна глава и каза. Свързах се с Торн. Опитва настройка 6, 2J. За сега има само звукова връзка, без видео. Стрепкане на очите и контролно мигане той набра своя подчинен. Бел, кацнахме. Приготви се да излезеш. Има ли останал някой жив? Не беше необходимо да вижда лицето на Бел, за да възприеме неговото трепване. Но Бел поне не му губеше времето с обяснения и извинения. Двама ранени, не могат да ходят. Командос Филипи умря преди 15-ти минути. Сложихме главата и в лед. Ако докарате портативната криокамера, може би ще я спасим. Ще я докараме, но нямаме много време да се занимаваме с нея. Започнете да я подготвяте още сега. Ще се опитаме да дойдем максимално бързо. Той кимна към Куин. Двамата станаха и напуснаха пилотската кабина. Той накара пилотите да затворят вратата зад тях. Куин съобщи на медика какво му предстои да направи и първата половина на оранжевата команда изскочи от сувалката, за да заеме отбранителни позиции. Веднага зад тях излетяха две малки коли на въздушна възглавница да прочистят всички възможни места от барапотрански снайперисти и да ги заместят с дендари. Щом докладваха чисто, Майлс и Куин последваха синята команда на рампата в студената влажна зора. Той остави цялата втора половина на оранжевата команда да пази сувалката да не би барапотранците да се опитат да повторят предишния си успешен номер. Сутрешната мъгла уморено се плъзгаше по горещата обвивка на сувалката. Небето беше бисерно от бавно засилващата се светлина, но постройките на медицинския комплекс все още се мержелееха в неясни сенки. Нагоре се издигна въздушен велосипед, двама командоси се спуснаха напред, синята команда ги последва. Майлс събра всичките си сили, принуждавайки късите си крака да тичат достатъчно бързо. Не искаше да изостава. Не искаше заради него някой дългокрак командос да е принуден да прави по-умерени крачки. Този път поне никой не го направи и той изсумтя от задоволство, макар и останал без дъх. Разпръснатия двойно отразен изстрели от огъня на леки оръжия му показа, че оранжевите командоси вече работят сериозно. Минаха по край една сграда, после под укритието на някаква колонада, след това по край втора. Половината от командата изтича напред, прикриваха се един друг. Всичко беше съвсем лесно. Комплексът напомняше на Майлс за онези месоядни цветя с покрити с нектар будили, обърнати навътре. Влизането беше лесно за малки насекоми като него. Опитът да се измъкнат беше изтощителен и убийствен. Гърмът от първата звукова граната беше почти облегчаващ. Барапотранците не пазеха всичко за десерт. Експлозията проехтя през две сгради и постепенно затихна по околните плочници.
Не беше дендари и издание, тембърът ти беше като на малко детенце. Подсъзнателно той настрой командния си шлем да следва огъня, докато оранжевата команда прочистваше едно гнездо от бойци на бара по транската сигурност. Не го тревожеше мисълта, че хората му може да изпекат някого от бара по транците. Безпокоеше го, че може да пропуснат някого. Чудеше се дали освен звуковите гранати противникът беше вкарал и други снаряди за масово поражение и хладнокръвно осъзна липсващия елемент в лекото си бойно облекло. Куин се беше опитала да го накара да вземе и броня за тялото, но той бе успял да я убеди, че е много голяма за него, че ще се изхлузва, докато се движи, и само ще го подлуди. Стори му се, че я чуда казва, полуд. Но не я помоли да го повтори по-високо. Не планираше да провежда кавалерийска атака, това поне бе сигурно. Отмести очи от разсейващите се призрачни данни, когато завиха зад последния ъгъл, изплашиха трима или четирима криещи се бара по транци и се приближиха до яслата за клонове. Голямото квадратно здание приличаше на хотел. Разбити стъклени врати водеха в фоайе, където неясни, облечени в сиво камуфлажно облекло защитници се движеха около набързо издигнати барикади от метални врати, изскубнати от пантите. Размениха бързо пароли и влязоха вътре. Половината от синята команда моментално се разгърна да подсили уморените защитници от зелената команда. Другата половина защитаваше тях. Медикът наклони антигравитационната носилка с портативната криокамера, за да мине през вратите, и тръгна по коридора, насочван от другарите си. Бяха подготвили Филипи в една странична стая, където заложниците клонове не можеха да ги видят. Първата стъпка се състоеше в максимално източване на кръвта на пациента при тези извънредни бойни условия, без да се опитват да я възстановят и съхранят. Груба, припряна и изключително мръсна, гледката не беше за хора с слаби нерви, с неподготвен ум. Адмирале, произнесе един тих алтов глас. Той се обърна и се намери лице в лице с Белторн. Лицето на хермафродита беше почти сиво като защитната му качулка, овал, подпухнал от умора. Плюс погледа, поглед, който той не можеше да понесе. Пораженски. Бел изглеждаше победен, изгубил всичко. И наистина беше така. Не размениха нито дума на обвинение или оправдание. Нямаше нужда, всичко се четеше ясно на лицето на Бел, а той предполагаше, че и неговото лице е същото. Кимна му, че разбира всичко. До Бел стоеше друг командос. Върхът на шлема му, моят шлем, стигаше едва до рамото на Бел. Почти беше забравил колко го смайва Марк. Наистина ли аз изглеждам така? Ти. Изхриптя Майлс, после млъкна и преглътна. По-късно двамата с теб ще имаме дълъг разговор. Има много неща, които, изглежда, не разбираш. Брадичката на Марк се повдигна предизвикателно. Не може лицето ми да е толкова кръгло. Трябва да беше илюзия от качулката. Какво ще кажеш за тези деца? Попита Марк. Тези клонове. Какво да кажа? Двама млади мъже в кафяви копринени куртки и шорти, изглежда, наистина помагаха на дендариите. Бяха изплашени и възбудени, но не намусени. Друга група, момчета и момичета, седяха изплашени на пода под зоркото око на командос, въоръжен с стънер. Глупости, те са само деца. Ние трябва. Вие трябва да ги вземете с себе си. Иначе аз няма да дойда. Марк беше стиснал зъби, но Майлс го видя как преглътна. Не ме изкушавай, изръмжа Майлс. Разбира се, че ще ги вземем с нас. Как иначе можем да се измъкнем от тук живи, по дяволите? Лицето на Марк просветна, разкъсвано между надежда и омраза. А след това какво? Попита той подозрително. О! Възкликна Майлс саркастично. След това ще изтанцуваме един валс над станция Бара Путра, ще ги върнем и ще благодарим любезно на ваза Луиджи, задето ни ги е заел. Идиот! Какво си мислиш? Товарим и бягаме като от чума. А след това ще ги изхвърлим в открития космос и ти обещавам ти да си първият. Марк не се изплаши, но пое дълбоко дъх и кимна. Добре. Не е. Изобщо не е добре, каза Майлс. Това е просто. Просто. Той не можа да намери нужната дума, за да опише просто какво е, освен най-шибаната каша, в която беше попадал. Като си имал намерение да забъркаш такава скапана история, защо не се консултира с някого от семейството? С теб. Да дойда при теб за помощ? Да не ме мислиш за луд? Каза Марк побеснял. Да, с мен. Вие наистина сте клонове, прекъсна ги едно втренчено в тях русокосо момче клон.
Зяпаше ги с отворена уста. Не, ние сме близнаци, родени с 6 години разлика, изръмжа Майлз. Да, вярно, ние сме също такива клонове, какъвто си и ти. А сега веднага се върни на мястото си и се подчинявай на заповедите. Момчето бързо се върна, като шепнеше, вярно е. По дяволите, възкликна Марк шепнешком. Как могат да повярват на теб и да не вярват на мен? Не е справедливо. Гласът на Куин от шлема разтури семейната сбирка. Ако вие и Дон Кихот младши сте свършили с поздравленията, трябва да ви кажа, че Норлот приготви и натовари Филип и ранените и са готови за транспортиране. Строявайте се и изкарвайте първата партида, заповяда Майлз, после извика на сержанта на синята команда, Фармингам, поемай първия конвой. Готов ли си? Готов съм. Сержант Таура ми ги изпрати. Тръгвай. И не се обръщай. Половин дозина дендари, три пъти повече смутените и изтощени клонове и двамата ранени командоси се събраха в фоайето и излязоха през разрушените врати. Фармингам не изглеждаше много щастлив, че трябва да използва две млади момичета като щит срещу артилерийски снаряди. Шоколадовото му лице беше тъжно. Но всеки барапотрански снайперист щеше да се прицели в него много, много внимателно. Дендариите подкараха децата пред себе си, ако не на бегом, то с ускорен ход. Минута по-късно ги последва втора група. Майлз приемаше с периферното си зрение по каналите на шлема съобщения. В ушите му виеше смъртоносният огън на леките оръжия. Щяха ли да доведат този десант до успешен край? Сержант Таура подкара последната крякаща група клонове през фоайето и го поздрави небрежно с отдаване на чест, без дори да се спре, за да се очуди на двамата, на него и на Марк. Радвам се да ви видя, сър, прогърмя тя. Аз също, сержант, отговори той развълнувано. Не знаеше какво би направил с Марк, ако Таура загине заради него. В някой по-подходящ момент щеше да се опита да разбере как Марк е успял да я измами и доколко са били интимни. По-късно. Таура пристъпи по-близко и тихо каза. Загубихме 4 деца. Успяха да се измъкнат и да отидат при барапотранците. Това малко ме разстрои. Има ли някаква възможност? Той поклати глава, изпълнен със съжаление. Няма начин. Този път не можем да разчитаме на никакви чудеса. Трябва да се задоволим с онова, което можем да вземем, и да се измитаме, иначе ще загубим всичко. Тя кимна, за да покаже, че разбира прекрасно тактическата ситуация. Разбирането, за нещастие, не облегчи изгарящото я съжаление. Той я дари с една кратка усмивка тип много съжалявам, в отговор на което тя разтегли дългите си устни. Медикът на синята команда докара голямата антигравитационна носилка с криокамерата. Върху прозрачната част на блестящия цилиндър беше метнато едно одеяло, за да закрие от ужасените очи на околните голото охлаждащо се тяло на пациента. Таура подкара клоновете. Белтори се огледа и каза безстрастно. Мразя това място. Може би този път, когато се изтеглим, ще можем да го бомбардираме, отговори Майлз също толкова безстрастно. Най-после. Бел кимна. Последната група клонове, 15-тина. Плуващата носилка, прикриващата група, Таура и Куин, Марк и Бел се изнизаха през предната врата. Майлз погледна нагоре с чувството, че на шлема му е изрисувана мишена, но движещият се обект, който пресичаше покрива на сградата отсреща, беше облечен в сива дендари и униформа. Добре. Холовидеота от дясната страна на зрителното му поле го информира, че Фармингам и неговата група успешно са стигнали до совалката. Още по-добре. Той прекъсна връзката с Фармингам, намали нивото на звука от канала с командващия втората група до шепот и се концентрира върху ситуацията в момента. Вниманието му бе прекъснато от гласа на Кимура, първият, който чуваше от жълтата команда, извършила десант в другата част на града. Сър, съпротивата е слаба. Те не виждат в нас никаква заплаха. Докъде трябва да стигна, за да ги накарам да ни приемат сериозно? Направете всичко, което смятате за необходимо, Кимура. Трябва да отвлечете вниманието на барапотранците от нас. Отклонете ги, но не рискувайте и особено внимавайте за совалката. Майлз се надяваше, че лейтенант Кимура е твърде заед, за да размисли върху леко двусмислената логика на тази заповед. Ако първият сигнал от барапотранските снайперисти пристигна с трясък, звукова граната падна на около 15 стъпки пред тях, изрови дупка на плочника и миг по-късно,
подчинени на гравитацията, отгоре се посипаха горещи парчета, страшни, но не много опасни. Писъците на децата клонове достигаха до заглъхналите му уши. Направи нещо, Кимура. Проявете инициатива, а? Когато плазменият лък порази едно дърво от дясно и стената от ляво и двете експлодираха, Майлс разбра, че пропускът на снайпериста не е бил случайен. Нарочно ги хващаха във вилка, та клоновете да изпаднат в паника. Добре замислено. Децата се навеждаха, падаха, вкопчваха се едно в друго, пищяха и показваха всички признаци, че са готови да се разбягат на всички страни. Тогава никой нямаше да може да ги събере. Плазмена дъга падна точно върху един дендари, вероятно за да покажат, че могат да се целят добре. Лъчът беше погълнат от неговото огледално поле и последва обичайното синьо сияние, което още повече изплаши децата. По-опитните командоси отговаряха хладнокръвно на огъня, докато Майлс крещеше по командния канал за прикриване от въздуха. Ако се съдеше по ъгъла на огъня, барапотранците бяха главно над тях. Таура погледна обхванатите от истерия клонове, огледа се, вдигна плазмения си лък и разби вратата на най-близката сграда, голяма постройка без прозорци, някакъв склад или гараж. Бързо вътре. Изрева тя. Беше добре, защото поне всички щяха да са в една посока. Ако, разбира се, не останеха блокирани вътре. Защото тогава нямаше да има по-голям брат, който да ги освободи. Бързо. Викна и Майлс. Но не спирайте. Излезте от другата страна. Тя махна доволна, когато децата изтърчаха извън зоната на огъня, там, където без съмнение им изглеждаше безопасно. На него му се струваше, че е капан. Но те трябваше да са заедно. Ако имаше нещо по-лошо от това да са приковани, то беше да са разпръснати и приковани. Той махна с ръка на командата и ги последва. Двама командоси поеха ролята на ариергард, изстрелвайки нагоре плазмени дъги към техните, може би. Пастири. Разбра това по предупредителните изстрели. Единият от командосите обаче извади късмет. Изстрелената от него дъга удари един барапотранец, който непредпазливо се беше показал на дръба на покрива на отсрещната сграда. Защитният екран на барапотранеца отрази изстрела, но той загуби равновесие и падна с писък. Майлс се постара да не чуе звука от удара в бетона долу, но не успя, въпреки че ушите му бяха проглушени от гранатите. Писъците спряха. Майлс се обърна, втурна се по коридора и мина през някаква голяма двойна врата навътре, където Торн неспокойно му махаше с ръка. «Ще ви прикривам», викна Торн. Дали не се опитваше да загине геройски и да се спаси от неизбежния военен съд? За миг Майлс се изкуши от мисълта да му разреши. Това щеше да бъде постъпка на вор. На истински вор. «Закарваш тези клонове в совалката», отвърна Майлс. «И свършваш работата, с която си се захванал. Иначе за какво ти плащам?» Торн се озъби, но кимна. И двамата тичаха подир командата. Двойната врата водеше към огромна зала с циментов пот, очевидно заемаща почти цялата сграда. Около подпорните гради на покрива имаше скеле, боядисано в зелено и окичено с преплетени кабели с неизвестно предназначение. Няколко неприятни бледи светлини блестяха и хвърляха много сенки. Той примига навъсено и смъкна защитната козирка срещу инфрачервени лъчи. Залата приличаше на монтажен цех за някакви големи инсталации, макар че в момента, изглежда, нямаме нищо за монтаж. Куин и Марк се забавиха да ги изчакат, въпреки че Майлс им махаше да побързат. «Защо спирате?» Излая той и обхванат от неудържим страх, спря до тях. «Пази се!» Изкрещя някой. Куин се завъртя и вдигна плазмения си пистолет, търсейки цел. Марк отвори уста, глупаво подобие на кръга, описан от сивата качулка около нея. И в същия миг видя барапотранеца. Гледаха се право очи в очи. Най-вероятно през някакви тунели нахлуваше група облечени в кафяво барапотрански снайперисти. Те се катереха по подпорните гради сигурно също толкова неподготвени за срещата, колкото и дендариите, които преследваха. Барапотранецът държеше в ръка гранатомет с нажежено от стрелба долу, насочен право към него. Майлс, разбира се, не можа да види гранатата, която влезе в гърдите му. Видя само как гърдите му цъфаха като цвете. Звукът, който не чу, но почувства като удар с чук, го повали. В очите му проблеснаха тъмни цветя, които покриха всичко наоколо. Беше изненадан не от това, колко много е мислил, защото нямаше време за мислене, а колко много почувства за това кратко време,
през което последното свиване на сърдечния мускул изпрати порция кръв до мозъка. Стаята се завъртя пред погледа му. Непоносима болка. Гняв и обида. И огромно съжаление, безкрайно малко по продължителност, безкрайно голямо по дълбочина. Чакай, аз не съм. Седма глава. Марк стоеше толкова близко, че взривът на гранатата беше като тишина, която притисна ушите му, заличавайки всички други звуци. Всичко стана прекалено бързо, за да може да го разбере, прекалено бързо, за да има време да затвори очи и да предпази ума си от гледката. Малкият човек, който крещеше и жестикулираше, политна назад като сив парцал с разперени ръце и изкривено от ужас лице. Върху Марк с пронизваща сила се изсипа фонтан от кръв и парчета плът. Цялата лява страна на Куин беше алена. Така. Ти не си съвършен, беше първата му абсурдна мисъл. Тази неочаквана абсолютна уязвимост беше непоносим шок. Не съм предполагал, че можеш да бъдеш ранен. По дяволите, не съм мислил, че ти можеш да пострадаш. Куин пищеше, всички се отдръпнаха ужасени, само той остана неподвижен, парализиран от обхваналата го тишина, която пронизваше ушите му. Майлс лежеше на цимента с разкъсани гърди, отворена уста, неподвижен. Мъртъв. Беше виждал умрял човек и по-рано, затова не можеше да има никаква грешка. Куин, с обезумяло от ярост лице, стреляше с плазмения си пистолет в бара по транците, докато от тавана около тях не започнаха да падат горящи парчета, които можеха да наранят някого и един ден дари и не изби оръжието от ръцете й. Таура, заеми се с тях. Куин посочи с ръка нагоре. Чудовищният сержант изстреля нагоре кука с въже, което се уви около една града, после бързо се заискачва по него като някой полудял паяк. Между светлините и сенките Марк едва успяваше да следи как тя скача с нечовешка скорост по скелето, докато хората от бара по транските сили за сигурност започнаха да се сипят като дъжд. С счупени вратове. Цялото им високотехнологично защитно облекло не можеше да ги спаси от тези огромни разярени ръце с ногти като награблива птица. Трима мъже паднаха с разкъсани гърла в локви от собствената си кръв. Един дендари и командос, който тичаше през залата, едва не беше смачкан под едно вражеско тяло. Модерните оръжия не водеха до изтичане на толкова много кръв. Те бяха предназначени да сварят противника чисто като яйце. Куин не обърна внимание на падащите тела, сякаш не се интересуваше как се изпълнява нейната заповед. Тя коленичи до Майлс, разперените й ръце се тресяха, наведе се и свали командния шлем от главата му. Свали и собствения си шлем на началник на командата, остави го на пода и сложи този на Майлс. Устните й се движеха, установявайки контакт, проверявайки каналите. Очевидно шлемът не беше повреден. Тя издаде команди на хората от участъка, отправи запитвания към десантната совалка и после нареди. Норуд да се върне тук, да се върне тук. Да, докарайте го, сега го докарайте. Поспешност, Норуд. Тя вдигна глава от групата на Майлс и извика, Таура, погрижи се за охраната на тази сграда. Отгоре сержантът на свой ред изрева заповедите си на припкащите командоси. Куин измъкна от ножницата си вибрационен нож и започна да реже полевата униформа на Майлс, разпаряйки коланите и екрана срещу невроразрушително оръжие, захвърляйки настрана окървавените дрехи. Марк повдигна глава, проследявайки погледа й, и видя медика с антигравитационната носилка да тегли товара си под цимента. Носилката противодействаше на гравитацията, но не и на масата. Инерцията на тежката криокамера затрудняваше движенията му, пречеше му когато се мъчеше да я свали ниско до убития си командир. Половин дозина объркани клонове следваха медика като патета, скупчени и ужасени от резултатите от кратката ожесточена стрелба. Медикът местеше поглед от тялото на Майлс към пълната криокамера. Капитан Куин, няма смисъл. Двата трупа няма да могат да се съберат. По дяволите, прав си. Куин се изправи, гласът изтържеше като ренде. Тя, изглежда, не усещаше сълзите, които се стичаха по лицето и се ръсеха като от душ. По дяволите, прав си. Тя погледна мрачно блестящата криокамера. Изхвърли я. Куин, не мога. Заповядвам ти. На моя отговорност. Куин. Гласът на медика беше изпълнен с болка. Той би ли издал такава заповед? Той току-що загуби правото си на глас. Добре. Тя пое дълбоко дъх. Аз ще го направя. Ти започни да го подготвяш. С стиснати зъби медикът се зае да изпълнява заповедта.
Отвори вратата в края на камерата и извади една табла с инструменти. Бяха в безпорядък, тъй като вече бяха използвани и набързо събрани. Извади и няколко големи дюарови съда звезда. Звезда съд с двойни, посребрени отвътре стени, с изтеглен помежду им въздух, за да се намали топло обменът между вътрешността и околната среда. Б. П. Р. Куин отключи камерата. Капакът изпука, отчупиха се парчета лед и се отвори. Тя се пресегна вътре и развърза нещо, Марк не можеше да види какво. Не искаше да види. Куин изруга, когато мигновено замръзналата кожа се смъкна от голите й ръце, но отново се пресегна и със сумтене измъкна от камерата зеленикаво-виолетовото голо тяло на жената и го сложи на пода. Беше на катастрофиралия велосипедист Командос Филипи. Патрулът на Торн, въпреки огъня на бара по транците, я беше намерил близо до падналия велосипед през два блока от изгубения и шлем. Счупен врат, счупени крайници. Беше се мъчила часове, въпреки героичните усилия на медика на зелената команда да я спаси. Куин вдигна поглед и видя, че Марк я гледа втренчено. Беше съкрушена. Ти, тъпо. Увия. Тя посочи Филипи, след това бързо заобиколи криокамерата и отиде при медика, който беше коленичил до Майлз. Марк най-после излезе от вцепенението, потърси и намери между медицинските материали топлоизолационно фолио. Беше изплашен от трупа, но и ужасен от Куин, за да не й се подчини. Разгъна на пода сребърната обвивка и обви с нея тялото на мъртвата жена. Беше свито и вдървено, тежко. Изправи се и чу медикът да мърмори, заровил голи ръце дълбоко в кървавата мръсотия, която допреди малко беше граден кош на Майлз Воркосиган. Не мога да намеря край. Къде, по дяволите, има край? Поне проклетата аорта, каквото и да е. Минаха повече от 4 минути, озъби се Куин, измъкна отново вибрационния си нож и преряза гърлото на трупа на Майлз. Пръстите изровиха в отрязаното място. Медикът вдигна очи само колкото да каже. Внимавай да хванеш сънната артерия, а не шийната вена. Опитвам се, но те нямат цветен код. Тя намери нещо бледо и еластично, изтегли един мъркуч от капака на дюаровите съдове, напъха пластмасовия му накрайник на мястото на вероятната артерия и включи захранването. Миниатюрната помпа започна да жужи, изтласквайки блестяща зеленикава криотечност по прозрачния тръбопровод. Куин измъкна втори мъркуч от съда и го пъхна от другата страна на врата на Майлз. От отрязания край на вената по ръцете и по всичко наоколо започна да тече кръв, не плискаше, както при биене на сърце, а си течеше равномерно, нечовешки, механично. Разля се на пода и образува блестяща локва, която започна да се стича по някакъв незабележим дренажен наклон, малък ален поток. Невъзможно много кръв. Скупчените клонове плачеха. Сърцето на Марк бунтеше, болка премрежваше погледа му. Куин продължи с изпомпването, докато по тръбата не започна да тече зеленикава прозрачна течност. Междувременно медикът очевидно бе намерил краищата, които търсеше, и прикрепи още две тръби. Заизвира кръв, смесена с криотечност. Потокът се превърна в река. Медикът свали ботушите и чорапите на Майлз и прокара сензори по побледняващите крака. Почти до тук. По дяволите, почти всичко е източено. Той се спусна към съда, който се беше самоизключил. Индикаторната червена лампа мигаше. Използвах всичко, което можах, каза Куин. Вероятно е достатъчно. И двамата бяха дребнички. Пристегни тези два края. Той и подхвърли нещо блестящо, което тя хвана във въздуха. Наведоха се над дребното тяло. Дай да го сложим в камерата. Куин хвана главата, медикът, трупа и бедрата. Ръцете и краката се провесиха. Леке. Набутаха тялото в криокамерата, оставяйки подгизналата с кръв униформа на пода. Куин остави медика да направи последните свързвания и заговори по канала в шлема. Изобщо не погледна към дългия сребрист пакет в краката си. Появи се Торн, прекоси залата на бегом. Къде беше ходил? Погледна Куин в очите и като кимна към мъртвите бара по транци, докладва. Промъкнали са се през един тунел. За сега изходът е защитен. Съгледа криокамерата, намръщи се и неочаквано придоби вид на човек. На средна възраст. Дори стар. Куин му благодари с кимване. Път към канал 9 са. Имаме проблем отвън. В шокирания и онемял Марк се появи нещо като мрачно любопитство. Той включи своя комуникационен шлем.
Откакто Торн си беше присвоил правото да командва, в продължение на часове го беше държал безпомощно и безнадеждно изключен. Марк проследи предаванията на капитана. Синята и оранжевата команди бяха подложени на силен натиск от подсилените барапотрански сили за сигурност. Забавянето на Куин в сградата привличаше барапотранците като мухи на мед, почти ги чуваше как жужат от възбуда. Сега, когато две трети от клоновете бяха натоварени на совалката, врагът беше престанал да насочва огъня на тежките си оръжия към нея, но бързо се събираха въздушни подкрепления, които кръжаха като лешояди. Куин и групата й бяха застрашени от обкръжаване и откъсване. Трябваше да иначе, промърмори Куин и включи каналите. Лейтенант Кимура, при вас как е? Съпротивата още ли е слаба? Много се засили. Вече съм зает както трябва, Куин. Тъничкият, странно весел глас се чу след кратко смущение от статичен електричен товар, което говореше за плазмен огън и активиране на неговото отражателно плазмено поле. Изпълнихме задачата и се изтегляме. Поне се опитваме. Да поговорим по-късно, а? Отново последваха смущения. Каква задача? Грижи се за проклетата си совалка, чуваш ли, момче? Може да се наложи да дойдеш да ни вземеш. Обади ми се веднага, щом се вдигнеш във въздуха. Слушам. Последва малка пауза. Защо не е адмиралът на канала, Куин? Куин затвори очи от болка. Той временно е. Вън от строя. Действай, Кимура. Отговорът на Кимура, независимо какъв беше, се изгуби сред друго смущение по канала. В шлема на Марк не беше заредена никаква програма за Кимура и неговата задача, но лейтенантът, изглежда, предаваше от някъде другаде, не от медицинския комплекс. Маневра? Ако е така, Кимура задържаше доста големи сили на врага далеч от тях. Обади се сержант Фармингам от десантната совалка и подкани Куин да побърза. Едновременно с него се обадиха от оранжевата команда да докладват, че са били принудени да напуснат друга изгодна позиция. Може ли совалката да кацне на тази сграда и да ни вземе? Попита Куин, гледайки подпорните гради над главата си. Торн проследи погледа и се намръщи. Може да ни погребе под този покрив. По дяволите! Да имаш друга идея? Отдолу, каза неочаквано Марк, и двамата трепнаха и го погледнаха. През тунелите. Щом барапотранците влязоха през тях, ние ще можем да излезем. Това са глухи тунели, възрази Куин. Аз имам карта, каза Марк. Цялата зелена команда има заредени програми. Зелената команда може да води. Защо не го каза по-рано? Озъби се Куин, нелогично пренебрегвайки факта, че не е имало по-рано. Торн кимна в знак на съгласие и започна бързо да проследява холовидеокартата на шлема си. Може да стане. Има път. Излиза в сградата зад вашата совалка, Куин. Барапотранската защита е слаба, силите им пазят пътя отгоре. Долу дори численото им предимство няма да им помогне. Куин погледна към пода. Мразя кълта. Искам вакуум и простор. Добре, да опитаме. Сержант Таура. Припрени действия, взривяване на още няколко врати и малката група отново тръгна надолу по тръбния подемник в комуналните тунели. Пред главната група вървеше група командоси. Таура беше хванала половин дозина клонове да носят опакованото тяло на Филипи, положено върху три метални пръта, които беше изскубнала от перилата на скелето. Сякаш все още имаше някаква надежда велосипедистът командос да се съхрани и съживи. Марк вървеше редом с криокамерата върху плуващата носилка, теглена от загрижения медик. Погледна с крайчеца на окото си през прозрачния капак. Неговият прогенитор лежеше с отворена уста, блед, с посивели устни, неподвижен. По херметизиращите уплътнения се беше образувал скреж, а от радиатора на хладилния агрегат се излъчваше топлина. Сигурно гореше като огън върху сензорите на вражеските прибори за инфрачервено виждане. Марк потрепери и се сви. Беше гладен и му беше адски студено. По дяволите, Майлз Воркосиган. Имах толкова много неща да ти казвам, а сега ти не можеш да ме чуеш. Правият тунел минаваше под друга сграда и през една двойна врата излизаше в широко фоайе с многобройни пресичащи се връзки, няколко тръбни подемника, аварийни стълби, други тунели и всевъзможни помещения. Всички врати бяха отворени или взривени от предни патрули, търсещи барапотрански защитници. Въздухът лютеше от пушека и острия дъх, останал от плазмения огън. За нещастие тук патрулите бяха намерили това, което търсеха. Светлините изгаснаха.
Всички свалиха визорите на шлемовете си и преминаха на нощно виждане. Той последва примера и ми се загледа дезориентиран в един свят, лишен от цветове. Шлемът му пращеше от застъпващи се гласови комуникации, понеже двама патрули се връщаха тичешком в фоайето от два отделни коридора, стреляха с плазмени лъкове и заслепяваха уреда за инфрачервено виждане. От тръбния подемник изскочиха четирима души от бара по транската сигурност в леко защитно облекло и разцепиха колоната на Куин. Объркването беше толкова голямо, че се стигна до ръкопашен бой. Марк Политна, блъснат от един висок командос, който се прикриваше до плаващата носилка. Тя не е бронирана. Простена медикът, когато другите запроблясваха и заудряха криокамерата. Едно директно попадение. Влизай в тръбата, извика Марк. Медикът кимна и помъкна носилката към най-близкия тъмен отвор, в който нямаше бара по транци. Тръбният подемник беше изключен, иначе противодействащите гравитационни полета щяха да разрушат схемите както на тръбата, така и на носилката. Медикът яхна криокамерата като кон и изчезна в дупката. Един командос го последва по подвижната стълба във вътрешността на тръбата. Плазмен огън удари Марк последователно три пъти, щом се изправеше на крака, отново го поваляше. Отражателното му поле пращеше и изкреше в синя светлина. Той се претърколи към тръбата през топлинните вълни, спусна се по подвижната стълба след командоса и излезе извън обсега на огъня. Но не задълго. В отвора над тях се показа бара по трански шлем, последва плазмена дъга, блестяща като светкавица. Командосът помогна на медика да издърпа и изтегли антигравитационната носилка от галерията, неочаквано превърнала се в бойно поле, и да я промуши през ниския вход. Марк ги последва. Чувстваше се като човешка факла, обвит в нажежената до бяло пръщяща мрежа. Колко изстрела бяха? Беше им загубил броя. Още колко ще може да отрази неговият екран преди енергийният пакет да се изтощи и той да изгори? Командосът зае позиция за стрелба и се прицели към тръбата на подемника, но там не се показа никакъв бара по транец. Стояха в тъмнина и тишина, изстрелите и виковете от битката горе почти не се чуваха през тръбата. Това фоайе беше много по-малко, само с два изхода. Мъждиво жълто аварийно осветление по край пода даваше фалшиво чувство за уют и топлина. Подяволите, извика медикът, гледайки нагоре. Мисля, че току-що ни отрязаха. Не са, каза Марк. Нито медикът, нито командосът бяха от зелената команда, но шлемът на Марк, разбира се, имаше програмите й. Той извика холокартата, намери местоположението и ми зададе на компютъра задачата да скицира маршрута. От това ниво също можете да излезете. Пътят е малко по-обиколен, но пък вероятността да срещнете бара по транци е по-малка. Дай да видя, помоли медикът. Отчасти с нежелание, отчасти с облегчение Марк му даде шлема си. Медикът го нахлузи на главата си и проучи проектираната пред очите му червена линия, криволичеща из триизмерния план на медицинския комплекс. Марк погледна нагоре в шахтата. Не се виждаха бара по транци, а звуците от боя бяха приглушени, сякаш долитащи все по-отдалеч. Забеляза, че командосът го гледа втренчено, разтревожените му очи проблясваха под визиора. Не. Аз не съм проклетият адмирал. Много жалко, а? Очевидно командосът беше на мнение, че от двамата дребосъци бара по транецът не е застрелил когото трябва. Не му бяха нужни думи, за да го разбере. Той се прегърби. Ясно, заключи медикът. Марк стисна зъби, а после каза. Ако побързате, ще можете да стигнете дори преди капитан Куин. Все още държеше шлема на медика. Над тях вече не се чуваха никакви звуци. Трябва ли да върви след пробиващата си сбой път Куин, или да остане и да се опита да помогне в направляването и охраната на плаващата носилка? Не беше сигурен дали се страхува повече от Куин, или от бара по транския огън, който отблъскваше нейната група. И в двата случая вероятно щеше да е по-сигурен с криокамерата. Той пое дълбоко дъх. Вие. Задръжте моя шлем. Аз ще взема вашия. Медикът и командосът го погледнаха неодобрително, дори с отвращение. Ще отида с Куин и клоновете. Неговите клонове. Ще се погрижи ли Куин изобщо за живота им? Вървете, каза медикът и с помощта на командоса насочи плаващата носилка към вратите, без да се обръща назад. Очевидно им беше повече в тежест, отколкото в помощ и бяха доволни, че се отърват от него. Натъжен,
Той се изкачи по подвижната стълба в тръбния подемник, стигна до горното фоайе и внимателно го огледа. Бяха нанесени много щети. Противопожарната система беше прибавила към задушаващия пушек и много пара. Едно момче в кафяви дрехи лежеше неподвижно по очи. Подът беше влажен и хлъзгав. Той се измъкна от тръбата и страхливо изскочи в коридора, който, ако се придържаха към планирания маршрут, ротата Дендарии трябваше да е завзела. Големите поражения от плазмени дъги го увериха, че е на прав път. Зави зад един ъгъл, подхлъзна се, спря и се хвърли назад, за да се скрие. Барапотранците не го видяха, гледаха на друга страна. Той тръгна по коридора в обратна посока, като несръчно превключваше каналите на непознатия му шлем, докато установи връзка с Куин. Капитан Куин. Хеме, обажда се Марк. Къде си, по дяволите? Къде е Норуд? Той взе моя шлем. Принася криокамерата по друг път. Аз съм зад вас, но не мога да ви стигна. В гръб към вас се приближават най-малко 4 барапотранци с пълнобойно космическо облекло. Пазете се. По дяволите, значи ни превъзхождат по огнева мощ. Куин замълча. Не. Ще мога да се справя с тях. Марк, измитай се след Норуд. Бягай. Вие какво ще правите? Ще срутим покрива върху главите на тези копелета. Да видим как ще ги спаси пълното им бойно космическо облекло. Бягай! Разбрал какви са плановете й, той побягна, стигна до първата тръба и припряно се заискачва по подвижната стълба, без да се интересува на къде води. Не му се искаше да е под земята, когато... Беше като земетресение. Той се вкопчи в стълбата. Тръбата се пропука и се преви. Ударната вълна го блъсна в стената. Всичко свърши за един миг, но ехото продължаваше да звучи. Той поднови изкачването си. Дневната светлина лъщеше като сребро в отвора на тръбата. Излезе в приземния етаж на сграда, обзаведена като луксозен офис. Стъклата на прозорците бяха осеяни с звездообразни пукнатини. Марк изби един прозорец, измъкна се навън и вдигна инфрачервения си визор. От дясно половината от друга сграда се беше срутила в огромен кратер. Прахта все още се носеше като задушлив облак. Барапотранците в здравите си космически брони може би все още бяха живи под развалините, но щяха да минат часове, преди да ги извадят. Въпреки безпокойството, на дневна светлина задиша по-свободно. Шлемът на медика нямаше дори възможностите за подслушване на командния шлем, но той отново намери Куин. Добре, Норуд, продължавай да вървиш, каза тя. Продължавай с всички сили. Фармингам. Чули? Присъедини се към Норуд. Започни да изтегляш хората си от участъка. Вдигай се веднага, щом се качи Норуд. Кимура. Във въздуха ли сте? Пауза. Марк не можа да чуе какъв беше отговорът на Кимура, нито пък да разбере къде е той. Но можа да допълни смисъла на чутото от продължението на Куин. Току-що ви очистихме нова зона за кацане. Малко е неравна, но ще свърши работа. Следвайте моя сигнал и ще стигнете право в кратера. Точно ще се поберете. Да, ще се поместите, измерих го с лазер, ще имате и малко свободно пространство. Вече можете да си позволите този риск с сувалката, Кимура. Хайде! Той също се насочи към кратера, притичвайки в близост до сградата, под защитата на надвисналата плоча, докато падащите парчета бетон не му подсказаха, че разрушението от взрива балкон над главата му се разпада. Да остане под него и евентуално да бъде смачкан или да излезе на открито и да бъде застрелен. Беше сигурен, че каквото и да избере, все ще бъде погрешно. Какво се казваше във военните книги на Воркосиган? Още при първите контакти с врага всеки боен план се променя. Тактиката и дислокацията на Куин се променяха с смайваща бързина. Тя използваше буквално съвсем нов пробив, ревът на спускащата се сувалка нарастваше. Той излезе изпод балкона и се затича. Единият край на балкона се откъсна и падна с трясък. Той продължи да тича. Нека барапотранските снайперисти се опитат да улучат движеща се цел. Куин и групата й се втурнаха в пробива точно когато сувалката кацна, протегнала крака като някакво огромно насекомо, опипваща внимателно кратера. Няколко последни барапотранци бяха заели позиция на отсрещния покрив, готови да открият опустошителен огън. Но те имаха само плазмени лъкове и все още внимаваха да не засегнат клоновете, макар че едно облечено в розово момиче изпищя, попаднало в отражението от огледалното поле на един дендарий. Светлината изгаря болезнено, но не фатално.
Тя пищеше, обхваната от ужас, но командосът я хвана и я заблъска към люка на совалката, който тък му се отваряше, за да спусне рампата. Няколкото бара-потранци, разбрали, че не могат да унищожат совалката с снайперистки оръжия, промениха тактиката си и започнаха да концентрират огъня си върху Куин, изстрел подир изстрел, напомпвайки в нея свръх товар от отражателното поле. Тя блещукаше в мъглата от син огън, залиташе под ударите. Клонове и дендарии забързаха към рампата. Командните шлемове привличат огъня. Той не виждаше никакъв друг начин, освен да тича пред нея. Когато защитното поле отрази енергията, въздухът около него засвети, но при тази кратка отсрочка Куин възстанови равновесието си, сграбчи го за ръката, двамата затичаха към рампата и със седни сили се качиха на нея. Совалката се издигаше, рампата започна да се прибира и те паднаха през люка, който се затвори зад тях. Тишината прозвуча в ушите им като песен. Марк се претърколи по гръб и задиша тежко. Белите му дробове горяха. Куин седна, лицето й червенееше под сивата качулка. Беше изгоряло като от слънце. Тя изкрещя истерично, вдиша дълбоко 2-3 пъти, след това затвори уста и млъкна. Пръстите й страхливо докоснаха горящите бузи. Марк си спомни, че това е жената, чието лице веднъж беше напълно обгорено от плазмен огън. Но не 2 пъти. Не 2 пъти. Тя коленичи и започна отново да набира на клавиатурата на почти фаталния си шлем командните канали, после се изправи и се олюля от ускорението на совалката, която бързаше да се измъкне. Марк седна и се заоглежда, загубил ориентация. Видя сержант Таура, Торн, клоновете. Останалите бяха непознати дендари, вероятно лейтенант Кимура от жълтата команда, някои от тях в обикновена бойна униформа, други в пълни космически доспехи. Изглеждаха доста зле. Всичките 4 койки заранени бяха разтворени и заети, а 1/5 лежеше направо на пода. Но обслужващата ги медичка се движеше спокойно, не нервно. Пациентите и очевидно бяха стабилизирани и можеха да изчакат лечение при по-подходящи условия. Криокамерата на жълтата команда обаче беше заета съвсем наскоро. Увитата в фолио Филипи сигурно беше изгубена, помисли си Марк, дори ако се опитат да продължат да я охлаждат, след като се върнат на Перегрин. Но с изключение на велосипедиста командоси криокамерата нямаше никакви други покрити предмети, никакви чували с тела. Командата на Кимура, изглежда, се беше справила с мисията си доста леко. Совалката се наклони настрани. Сега кръжаха, без да ускоряват за излизане в орбита. Марк тихо изстена, стана и последва Куин, за да разбере какво става. И изведнъж видя пленника и се спря. Човекът седеше извързани зад гърба ръце, надеждно пристегнат с обезопасителни колани на седалката и охраняван от двама командоси от жълтата команда, един едър мъж и една слаба жена, която му заприлича на змия, жилеста, с немигащи манистени очи. Пленникът изглеждаше около 40 годишен. Беше облечен в разкъсана кафява копринена куртка и панталони. Кичури тъмна коса се бяха измъкнали от златния пръстен на тила му и падаха върху лицето. Той не се бореше, седеше спокойно, чакаше с студено търпение, досущ, като това на жената змия. Бара-потранец. Бара-потранец. Барон Бара-потра, самият ваза Луиджи. Изобщо не се беше променил за тези 8 години, откакто Марк го беше видял за последен път. Лицето на ваза Луиджи беше розово, очите му, леко разширени, насочени към Марк. Така значи, адмирале, промърмори той. Точно така, отговори автоматично Марк, олюля се, когато совалката се наклони по-остро и се помъчи да преодолее слабостта, обхванала коленете му и изтощението си. През нощта преди мисията не беше мигнал. Бара потранец тук. Баронът повдигна вежди. Кой е този под дрехите ти? Марк се погледна. Кръвта още не беше станала кафява, още беше влажна, лепкава и студена. Откри, че му се ще да отговори брат ми, за да го шокира. Но не беше сигурен, че може да шокира барон Бара-потра. Плануваха ли Куин и компания да яхнат този тигър, и как? Сега вече разбра защо совалката кръжи над бойната зона, без да се страхува от вражески огън. Намери Куин и Торн в пилотската кабина заедно с Кимура, командира на жълтата команда. Куин беше на комуникационната станция на совалката, отметнала назад сивата качулка, тъмните й, мокри от пот кадрици бяха разбъркани. Фармингам, докладвай! Крещеше тя по командния канал. Трябва да излитате. Бара-потрански въздушни подкрепления летят почти над вас.
На другата станция срещу тази на Куин, той наблюдаваше тактическото холовидео. Две цветни точки, техни совалки изтребители, пикираха, но не успяха да унищожат групата неприятелски совалки, които минаваха над призрачния град, астрална проекция на живия град под тях. Марк погледна през прозореца на драменете на пилота, но не можа да види истинската картина в огряната от слънце утринна мъгла. «Имаме един пострадал, който се възстановява», отговори Фармингам. След минутка командата се връща. «Всички останали на лице ли са? Медик Норо от вас ли е? Не мога да се свържа с него». Настъпи малко забавене. Стиснатите юмруци на Куин се разтвориха. Ноктите й бяха изгризани до кръв. Най-после се чу гласът на Фармингам. «Току-що го взехме. Взехме всички, и живи, и мъртви, с изключение на Филипи. Не искам никого да оставя на тези мръсни копелета, ако мога да ги прибера. Ние взехме Филипи. Слава Богу! В такъв случай всички са на лице. Излитаме, капитан Куин». «Ценен товар, Фармингам», каза Куин. «Ще се срещнем под огневото прикритие на Перегрин. Изтребителите ще охраняват фланговете ви». На тактическия монитор дендари и точките се отделиха от тежко движещия се враг и ги оставиха зад себе си. «Ами вашите флангове? Ще бъдем непосредствено зад вас. Жълтата команда ни осигури билет първа класа за станция Фел. И оттам ще потеглим обратно». «Не. Ариел има някои повреди. Там ще сме на док. Всичко е уредено». «Разбрано. Ще се видим там». Най-после дендари и формацията се събра и започна да ускорява нагоре. Марк седна на ергономичния стол и се загледа в тактическия монитор. Скоро разбра, че совалките изтребители са изложени на по-голям риск от десантните. Една от тях очевидно бе ударена и се прилепи плътно до кораба на жълтата команда. Самата формация определи скоростта си като се съобразяваше с пострадалата совалка. По изключение нещата вървяха по план. Когато напуснаха атмосферата и излязоха в орбита, барапотранските им преследвачи с нежелание останаха назад. За момент Куин подпря лакти на пулта и скри червено-бялото си лице зад ръцете, разтривайки клепачи. Торн седеше блед и мълчалив. Куин, Торн и той самият, всички носеха по себе си кръвта на Майлз. Като червена лента, която ги свързваше. Най-после се показа и станцията Фел. Беше огромна конструкция, най-голямата орбитална разпределителна станция, която обикаляше около Джексън Хол, щаб и дом на къща Фел. Барон Фел обичаше да е винаги отгоре. В деликатната взаимосвързана мрежа на големите къщи къща Фел вероятно имаше най-силната груба мощ в смисъл на капацитет за разрушаване. Но грубата сила рядко е изгодна, парите обикновено идват от сполучливия удар. С какво щяха да платят дендари, за да си осигурят помощ от станция Фел или поне неутралитет? С барон Барапутра, който сега беше затворен в товарното отделение? Какъв вид разменни чипове бяха клоновете? Дребни стотинки? И само като си помислеше, че беше презирал Джексън янците тъкмо заради търговията им с плът. Станция Фел тъкмо минаваше през еклиптиката звезда на планетата, напредващата линия на слънчевата светлина разкриваше огромните й простори. Приложиха обратно ускорение, насочиха се към един рукав и се свързваха с контролната кула на Фел. Изневиделица се появи ескорт от тежко въоръжени влекачи. Перегрин акостира. Десантните и изтребителните совалки, които обикаляха като в танц около кораба майка, покорно легнаха на доковите челюсти. Перегрин леко се придвижи към определения му стълб за привързване. Звезда – голям кръг от небесната сфера, който се получава от пресичането и с плоскостта на планетната орбита. Б. П. Р. Прикрепващите челюсти на левия борт изтракаха, уплътненията на гъвкавите ръкави засвистяха. Бяха пристигнали. През товарния шлюз дендари прехвърлиха ранените в лечебница на Перегрин, след това, уморени, се заеха да привързват кораба и да извършат многобройни неприятни задачи. Куин префуча по край тях, следвана по петите от Торн. Сякаш вързан за тях с кръвта на Майлз, Марк ги последва. Целта на бясното препускане на Куин беше шлюзът от към десния борт, където акостираше совалката на Фармингам. Пристигнаха точно когато уплътненията на гъвкавия рукав бяха затегнати, после се отместиха, понеже най-напред трябваше да прекарат ранените. Марк се разстрои, когато разпозна между тях командоса Тонкин, който беше съпровождал медика Норуд. Сега Тонкин беше сменил ролята си от защитник на пациент.
Лицето му беше помръкнало и неподвижно, беше в несвяст. С ръчни ръце бързо го пренесоха на плуващата носилка. Нещо не е наред. Куин нетърпеливо пристъпваше от крак на крак. Започнаха да излизат други командоси, извеждаха клоновете. Куин се намръщи, проправи си път до гъвкавия рукав и влезе в совалката. Торн и Марк тръгнаха по Дирнея и попаднаха сред хаоса, предизвикан от свободното падане. Навсякъде имаше клонове младежи, някои плачеха, на други им беше прилошало. Командосите се опитваха да ги закарат към изхода. Един ден Дари с ръчна прахосмукачка се мъчеше да събере плуващите парчета от последната храна на някакво дете, преди някой да я поеме с дъха си. Писъците, виковете и бърборенето действаха като удари с чук върху мозъка. Крясъците на Фармингам не успяваха да въдворят никакъв ред. Изплашените клонове не искаха да бъдат изведени през товарния шлюз. Фармингам. Куин прелетя над всички и го хвана за глезена. Фармингам. Къде е криокамерата, която ескортираше Норуд? Той я погледна и се намръщи. Нали казахте, че е с вас, капитане? Какво? Нали казахте, че сте взели Филипи? Устните му се разтеглиха в свирепа гримаса. По дяволите, ако я бяхте оставили, щях да. Да, ние взехме Филипи, но тя е. Тя не беше в криокамерата. Норуд трябваше да закара камерата при вас. Норуд и Тонкин. Когато моят спасителен патрул ги прибра, камерата не беше с тях. Взехме и двамата, искам да кажа онова, което беше останало от тях. Норуд е убит. Ударен в окото от една от онези шибани гранати сигли. Откъснала му главата. Но аз не оставих тялото, той е в един чувал, ей там. Командният шлем привлича огъня, о, да, знаех си го. Нищо чудно, че Куин не беше могла да установи връзка с командните канали на Норуд. Криокамерата, Фармингам. В гласа на Куин прозвуча мъка. Не сме виждали никаква проклета криокамера, Куин. Когато намерихме Норуд и Тонкин, с тях нямаше никаква криокамера. Какво е това шибано нещо, което е било в криокамерата, щом като дори Филипи не е била в нея? Куин пусна глезена му и се сгърчи на топка, с свити ръце и крака. Очите й бяха тъмни и огромни. Запроклина. Стискаше зъби толкова силно, че челюстите й побеляха. Торн приличаше на восъчна кукла. Торн, каза Куин, когато си възвърна способността да говори. Свържи се по канала Селена. И двата кораба веднага да минат на пълно информационно затъмнение. Никакви отпуски, никакви пропуски, никакви връзки с станция Фел или с когото и да било други го без мое разрешение. Кажете и да дойде при мен заедно с лейтенант Харт Отарил. Искам веднага да се срещна с тях двамата лично, не по комуникационните канали. Изпълнявай. Торн кимна, завъртя се във въздуха и се изстреля към стартовия док. Какво става? Попита сержант Фармингам. Куин мое дълбоко дъх. Фармингам, оставили сме адмирала долу. Да не сте си изгубили ума. Ето го. Фармингам посочи с пръст Марк, после ръката му се сви в юмрук. О, това е клонът. Очите на Куин горяха. Марк чувстваше как пробиват черепа му като лазерни дрелки. Може би не, каза тежко Куин. Най-малкото къща бара потра не трябва да знае. А? Фармингам присви очи и се замисли. Не, изпищя вътрешно Марк. Мълчаливо. Много мълчаливо. Осма глава, сякаш беше затворен в стая с половин дозина масови убийци с тежък махмурлук. Чуваше дишането на всеки един. Бяха насядали около офицерската конферентна маса в съвещателната зала на Перегрин. Най-леко и най-бързо беше дишането на Куин, най-дълбоко и най-зловещо, на сержант Таура. Само Елена Ботари Джесек и лейтенант Хард до нея бяха чисти и спретнати. Останалите си бяха такива, каквито се бяха върнали от десанта, измачкани, вмирисани. Таура, сержант Фармингам, лейтенант Кимура, Куин отляво на Ботари Джесек. И той, разбира се, самотен на другия край на дългата маса. Капитан Ботари Джесек се намръщи и безмълвно извади кутия с болко успокояващи таблетки. Сержант Таура взе 6. Само лейтенант Кимура отказа. Таура ги подаде на Фармингам, без да предложи на Марк. Той купнееше за таблетки, както жаден може да купнее за чаша вода, излята върху пустинен пясък. Кутията се върна по обратния път и изчезна в капитанския джоб. Очите на Марк чукаха в такт с синусите му, главата го стягаше като мендиме.
Това извънредно дознание след завръщане от мисията е във връзка с два въпроса и трябва да се проведе колкото се може по-бързо, почна Ботари Джесек. Какво, по дяволите, се е случило и какво ще правим сега? Ще донесат ли най-после тези записващи устройства от шлемовете? Да, капитане, каза сержант Фармингам. Ефрейтор Абрамов ги носи. За нещастие ни липсва най-важното, каза Куин. Така ли е, Фармингам? Страхувам се, че е така. Предполагам, че е забито в някоя стена в бара Путра заедно с останалата част от шлема на Норуд. Шибани гранати? По дяволите! Куин се прегърби на стола си. Вратата на съвещателната стая тихо се плъзна и ефрейтор Абрамов влезе с скок. Носеше 4 малки прозрачни пластмасови табли, сложени една върху друга и съответно надписани зелена команда, жълта команда, оранжева команда, синя команда. На всяка табла имаше низ от 10 до 16 малки бутони. Шлемови рекордери. Персонални записи на всеки командос от последните часове, проследяващи всяко движение, всеки удар на сърцето, всичко видяно, всеки изстрел, всеки удар и комуникация. Събития, минали твърде бързо, за да бъдат разбрани в реално време, можеха да се разгледат забавено, да се анализират, изяснят, грешките от действията да се открият и да се коригират. За следващия път. Абрамов отдаде чест и подаде таблите на капитан Ботари Джесек. Тя му благодари и го освободи, след това подаде таблите на капитан Куин, която ги пусна в отворена симулатора за данни, като сложи на файла гриф строго секретно. Пръстите и с огризани ногти заиграха върху контролния видеопулт. Върху масата се появи познатата триизмерна холокарта на бара Путранския медицински комплекс. Ще премина направо към момента, когато атакувахме тунела, каза Куин. Ето ни нас, синята команда и част от зелената команда. Дълбоко в обвитата смъгла сграда се появиха отцветени в синьо и зелено, заплетени като спагети линии. Тонкин носеше шлем номер 6 от синята команда и е запазил шлема си през всичко, което последва. Тя отцвети пътя на Тонкин на картата в жълто, за да контрастира. Норуд все още носеше шлем номер 10 от синята команда. Марк. Тя стисна устни, носеше шлем номер 1. Тази следа, разбира се, подозрително липсваше. Тя отцвети следа номер 10 на Норуд в розово. В тази точка ли си сменихте шлемовете с Норуд, Марк? Тя зададе въпроса, без да гледа към него. Моля, пуснете ме да си вървя. Беше сигурен, че е болен, понеже все още трепереше. Един малък мускул на врата му започна да се свива спазматично, почувства болезнено боцкане. Ние слязохме до дъното на този тръбен подемник. Гласът му се превърна в глух шепот. Когато шлем номер 10 се върна, го носех аз. Норуот и Тонкин тръгнаха заедно и това е последният път, когато ги видях. Розовата линия наистина пропълзя назад по шахтата и се изви подир синята и зелената линии. Жълтата линия продължи самичка. Куин бързо превъртя напред лентата с аудиозаписите. Баритонът на Тонкин прозвуча като мяучене на котка, опита с валериан. Когато за последен път се свързах с тях, те бяха тук. Куин отбеляза мястото с блестяща светлинна точка във вътрешността на коридор в друга сграда. Тя замълча и жълтата линия продължи да се извива. Надолу по тръбния подемник, през друг спомагателен тунел, под сградата, нагоре и през още една нагоре. Там, обади се неочаквано Фармингам, е подът, където ни хванаха в капан. Там се сблъскахме с тях. Куин маркира друга точка. В такъв случай криокамерата трябва да е някъде близко до линията на преход между тук и тук. Тя посочи двете светли точки. Трябва да е, Куин ги погледна, присвила очи, през две сгради, може би две и половина. Но няма нищо в гласовите предавания на Тонкин, което да дава някакви указания. Глас подобен на жужене на насекома описа бара Путранските нападатели и викаше непрекъснато за помощ, но не спомена нищо за криокамерата. Гърлото на Марк се свиваше синхронно с гласа. Куин, изключи го, моля те. Програмата показа записите до край. Всички дендари около масата гледаха втренчено, сякаш искаха да чуят още. Нямаше нищо повече. Вратата се плъзна и влезе капитан Торн. Марк никога не беше виждал човешко същество с по-изтощен вид. Торн също беше все още в мръсна полева униформа. Беше свалил само енергийния пакет за плазмоотражателното огледало. Сивата му качулка беше отметната назад, кафявата му коса бе сплъстена.
Кръг от нечистотия по средата на лицето му очертаваше отворена качулката, сив кръг, точно колкото червение на лицето на Куин от изгарянето от прекомерното облъчване с полето на отражателното огледало. Движенията на Торн бяха отривисти и бързи, за да надделеят умората, близка до припадък. Торн се наведе, опря ръце в масата и стисна мрачно уста. «Можахте ли да научите нещо от Тонкин?» попита Куин. «Онова, което е в компютъра, вече го видяхме. Обаче не мисля, че е достатъчно». Лекарите го събудиха за малко, съобщи Торн. Говори. Аз се надявах, че записите ще допълнят онова, което каза, но... Какво каза? Каза, че преди да достигнат сградата, Торн я посочи, били отрязани. Не обкръжени, а достъпът до совалката бил блокиран и врагът бързо ги обкръжавал. Норлот изкрещял, че имал идея, че е видял нещо отзад. Накарал Тонкин да извърши отклоняващ удар, атака с гранати и да защити един коридор, трябва да е този. Норлот взел криокамерата и се затичал обратно по пътя, по който дошли. Няколко минути по-късно Норлот се върнал, не повече от 6 минути, каза Тонкин. И казал на Тонкин, всичко е наред. Адмиралът ще се измъкне от тук дори ние да не можем. След приблизително 2 минути Норлот бил убит от огнестрелно оръжие, а Тонкин паднал контузен. Фармингам кимна. Моята команда пристигна там след не повече от 3 минути. Прогонили една група барапутранци, които претърсвали телата, за грабеж, за намиране на езици или за двете, ефрейтор Абрамов не беше сигурен, вдигнали телата на Тонкин и на Норлот и изчезнали. Никой не съобщи да е видял криокамера. Куин разсеяно гризеше един от отдавна изгризаните си ногти. Това ли е всичко? Тонкин каза, че Норлот се смеел, добави Торн. Смеел се. Куин се намръщи. По дяволите. Капитан Ботари Джесек се беше отпуснала на стола. Всички около масата гледаха стереокартата и, изглежда, се мъчеха да осмислят последното. Направил е нещо хитро, каза Ботари Джесек. Или нещо, което е мислил, че е хитро. Разполагал е само с около 5 минути. Какво е могъл да измисли за това време? Каза Куин. Да се продъни в ада дано този умник, дето не докладва. Несъмнено точно това се е канел да стори, въздъхна Ботари Джесек. Мисля, че не е необходимо да губим време в обвинения. Чака ни много работа. Торн трепна, също както Фармингам, Куин и Таура. После всички погледнаха към Марк. Той се сви на стола. Минали са само. Куин погледна часовника си, по-малко от 2 часа. Каквото и да е направил Норлут, криокамерата сигурно все още е долу. Трябва да е долу. Е, и какво ще правим? Попита сухо Кимура. Още един десант. Куин присви саркастично устни. Доброволец ли си, Кимура? Кимура вдигна ръце, за да покаже, че се предава, и замълча. Междувременно, каза Ботари Джесек, станция Фелни вика доста спешно. Трябва да започнем преговори. Предполагам, че това ще включва и нашия заложник. Тя кимна към Кимура в знак на признание за единствената успешна част от десанта. Кимура, доволен от признанието, също кимна. Някой от тук присъстващите знае ли какво е възнамерявал да прави адмиралът с барон Барапутра? Кръгът от глави закима отрицателно. Ти не знаеш ли, Куин? Попита Кимура изненадан. Не. Нямаше време за приказки. Дори не съм сигурна дали адмиралът сериозно се е надявал вашата акция за отвличане да успее, или е била само за отклоняване на вниманието. Това отговаря напълно на неговите стратегии, да не се знае каква е крайната цел на мисията. Предполагам, че е планирал, гласът ти заглъхна и премина във въздишка, да използва своя инициатива. Тя се изправи. Но съм адски сигурна какво възнамерявам да правя аз. Сделката този път ще бъде в наша полза. Барон Барапутра ще бъде пропускът за излизането от тук на всички ни, включително и на адмирала, но най-напред трябва добре да подготвим всичко. В такъв случай, каза Ботари Джесек, аз не мисля, че трябва да дадем възможност на къща Барапутра да разбере колко ценен товар сме оставили долу. Ботари Джесек, Торн, Куин, всички насочиха изпитателен студен поглед към Марк. И за това съм помислила, каза Куин. Не, прошепна той. Не. Викът му прозвуча като грачене. Не говорите сериозно. Не можете да ме накарате да го представям. Не искам повече да се представям за адмирал. Господи, не. Той трепереше, тресеше се, стомахът му се сви на топка. Студено ми е.
Куин и Ботари Джесек се погледнаха. Ботари Джесек кимна, предаде безмълвно съобщение. «Всички сте свободни да изпълнявате задълженията си», каза Куин. «Освен вие, капитан Торн. Отнема ви се командването на Ариел. Ще го поеме лейтенант Харт». Торн кимна, сякаш бе очаквал това. «Арестуван ли съм?» Куин присви очи от болка. «По дяволите, нямаме време за това. Нито пък хора. Пък и още не си разпитан. Освен това ми е нужен опитът ти. Тази ситуация във всеки момент може да се промени много бързо. Смятай, че си под домашен арест. Ако имаш въпроси, обръщай се към мен. Сам ще се охраняваш. Займи каютата на инспектиращия офицер тук на Перегрин. Можеш да я наричаш Килия, ако от това ще се чувстваш по-добре». Лицето на Торн беше мрачно. «Слушам», каза студено той. «Вървете да се почистите», каза намръщено Куин. «Ще продължим по-късно». С изключение на Куин и Ботари Джесек един по един всички се изнизаха. Марк се опита да ги последва. «Ти не», каза Куин с мъртвешки глас и той отново седна на стола и се сгуши. Когато и последният Дендари излезе от стаята, Куин се пресегна и изключи всички рекордери. Жените на Майлз. Елена, възлюблена още от детските години, сега капитан Ботари Джесек. Марк я беше проучвал, когато комаранците го подготвяха да играе ролята на лорд Воркосиган. Все пак тя не беше точно такава, каквато бе очаквал. А Куин, беше изненадала заговорниците комаранци. Двете жени може би по случайност си приличаха по късата тъмна коса, фината бяла кожа, светлите кафяви очи. А дали пък беше случайно? Дали Воркосиган подсъзнателно не беше избрал Куин като заместител на Ботари Джесек, след като не бе могъл да има истинската си любима? Дори имената им бяха сходни, Ели и Елена. Ботари Джесек беше с една глава по-висока, с издължени аристократични черти, по-хладна и по-резервирана, ефект, подсилен от чистата и офицерска непарадна униформа. Куин, облечена в полева униформа и ботуши, беше по-ниска, макар и с една глава по-висока от него, и по-закръглена. И двете бяха ужасяващи. Предпочитанията на Марк, ако доживееше да има жена, бяха повече към нещо от рода на малката блондинка клон, която бяха измъкнали изпод леглото. Ако тя беше на подходяща възраст, той щеше да я потърси. Някоя нисичка, мекичка, розовичка, скромна, която няма да го убие, след като са правили любов. Елена Ботари Джесек го наблюдаваше с поглед, изразяващ нещо като ужасено възхищение. Досущ като него. И все пак не съвсем. Защо треперите? Студено ми е, промърмори Марк. Студено ти е. Повтори като гневно ехо Куин. Студено ти е. На тебе, малък, проклет мухлю. Тя рязко завъртя ергономичния си стол и му обърна гръб. Ботари Джесек стана и отиде до него. Гъвкава като върба. Докосна челото му. Беше студено и влажно. Той се отдръпна като ожилен. Тя се наведе и се взря в очите му. Куин, остави го. Той е в психологически шок. Той не заслужава внимание, каза Куин, задушавана от гняв. Въпреки всичко все още е в шок. Ако искаш да постигнеш някакви резултати, трябва да се съобразяваш с този факт. По дяволите. Куин пак се обърна и ги погледна. От очите и по червено-бялото, покрито с мръсотия и засъхнала кръв лице, се спускаха две мокри следи. Ти не го видя. Не го видя да лежи там, сърцето му пръснато из цялата стая. Куини, той всъщност не е мъртъв, нали? Той е замразен и поставен на погрешно място. Имаше ли в гласа й, макар и най-слаба нотка на несигурност, на отказ? О, всъщност е съвсем мъртъв. Замразен мъртъв човек. И ако не го намерим, ще остане вечно така. Кръвта по полевата и униформа, спечена на бразди по ръцете, размазана върху лицето, вече беше станала кафява. Ботари Джесек поедах. Хайде да се съсредоточим върху това, което ни предстои да свършим. Непосредственият въпрос е ще може ли Марк да измами барон Фел. Фел веднъж е срещал истинския Майлз. Точно заради това не поставих Бел Торн под строг арест. Бел е присъствал на тази среща и, надявам се, може да ни даде някой полезен съвет. Да. И това е куриозното. Тя седна върху масата и залюля дългия си, обут в ботуш крак. В шок или не, Марк ни дава сериозна възможност да скрием истината. Устните му не са произнасяли името Воркосиган, нали? Не, призна Куин. Ботари Джесек изкриви нагоре устни и го заразглежда, после неочаквано попита.
Защо не сте го произнасяли? Той се сви още малко в стола си, опитвайки се да избегне погледа й, и промърмори. Не зная. Тя неумолимо очакваше да каже още нещо и той успя да допълни малко по-високо. По навик, предполагам. Главно навика на сер Гален от старите лоши дни да му взема страха за всяка допусната глупава грешка. Когато изпълнявам някоя роля, аз я изпълнявам както трябва. Майлс никога не би се изпуснал да го произнесе, затова и аз никога не съм се изпускал. Кой сте вие, когато не изпълнявате роля? Ботари Джесек присви очи и го загледа изпитателно. Аз не знам. Той преглътна и се опита отново да говори по-силно. Какво ще стане с моите клонове? Куин понечи да каже нещо, но Ботари Джесек вдигна ръка и я спря. Какво имате предвид? Да са свободни. Да са свободни и на сигурно място, някъде, където къща бара потра не ще може отново да ги отвлече. Странен алтруизъм. Не мога да се начудя защо. На първо място, за какво беше цялата тази акция? Какво се надявахте да спечелите? Марк отвори уста, но от нея не излезе никакъв звук. Той не можеше да отговори. Все още му беше студено, беше потен, слаб и разтреперен. Главата го болеше ужасно, сякаш кръвта от нея се изцеждаше. Пфу! Изръмжа Куин. Какъв неудачник! Какъв проклет анти-Майлс! Да грабне поражението от зъбите на победата! Куин, каза тихо Ботари Джесек. В гласа й, в тази едничка дума имаше силно неодобрение, което Куин разбра и призна с вдигане на рамене. Според мен никой от нас не знае какво точно държим тук, продължи Ботари Джесек. Но разбирам, когато нещо не е по силите ми. Познавам обаче един човек, който може да се оправи. Кой? Графиня Воркосиган. Хеме, въздъхна Куин. Това е друго нещо. Кой ще й каже за? Тя посочи с пръст към пода, към Джексън Хол и фаталните събития, които се бяха случили там. И Господ да ми е на помощ, ако продължа да командвам този екип. Ще трябва да докладвам всичко на Саймън и Лян. Тя замълча. Искаш ли ти да командваш, Елена? Като старши капитан на кораб сега, когато Бел е под домашен арест и прочие. Аз поех командването просто защото някой трябваше да го направи по време на боя. Ти се справяш отлично, каза Ботари Джесек и леко се усмихна. Аз ще те подкрепя. Освен това си тясно свързана с разузнаването, така че е съвсем логично да изпълняваш длъжността. Да, зная. Куин се намръщи. Обаче ще съобщиш ли на семейството? Е, въздъхна Ботари Джесек, най-логично е аз да съобщя на графинята. Споразумяхме се. И двете имаха вид, сякаш се питаха коя е поела по-добрата или по-лошата част от споразумението. Колкото до клоновете, Ботари Джесек отново се обърна към Марк, как бихте искали да осигурите тяхната свобода? Елена, не прави никакви обещания, предупреди я Куин. Все още не знаем какво ще предложим в замяна, за да се измъкнем от тук. И да го. Тя отново посочи надолу, върнем. Не, прошепна Марк. Не можете. Не можете. Да ги върнете там след всичко това. Аз замених Филипи, каза Куин мрачно. Ще заменя и теб, без окото ми да мигне, само че той. Знаеш ли защо предприехме този кървав десант? Той безмълвно поклати глава. Заради теб, малко копиле. Адмиралът почти беше постигнал споразумение с барон Барапутра. Щяхме да освободим зелената команда срещу 250 000 бетански долара. Нямаше да ни струва повече от разходите, които направихме по този десант, като се има предвид оборудването, което загубихме заедно с сувалката на Торн. И живата сила. Но баронът отказа да те върне. Не знам защо. Ти си безполезен за всеки друг. Майлс обаче не искаше да те остави. Марк беше навел глава и гледаше стиснатите си ръце. После вдигна очи и видя, че Ботари Джесек отново го проучва, сякаш е някаква фатална криптограма. Както адмиралът не би оставил своя брат, каза бавно Ботари Джесек, така и Марк не би оставил клоновете. Ще ги оставите ли? А? Искаше му се да преглътне, но устата му бе пресъхнала. Бихте ли направили нещо, за да ги спасим? Нещо, което ще ви помолим? Устата му се отвори, сетне отново се затвори. Сигурно беше беззвучно съгласие. Ще приемете ли да изпълнявате за нас ролята на адмирала? Разбира се, ние ще ви подготвим. Той кимна едва забележимо и попита. Какво обещавате? Когато си тръгнем, да вземем с нас всички клонове.
И да ги настаним някъде, където от къща Барапутра няма да могат да ги отмъкнат. Елена. Напомни Куин. Аз искам, преглътна той, искам думата на една бараярска жена. Вашата дума, Ботари Джесек. Куин засмука долната си устна, но не каза нищо. След продължителна пауза Ботари Джесек кимна. Добре. Имате думата ми. Но ще ни окажете пълно сътрудничество, разбрахме ли се? Вашата дума като каква? Просто моята дума. Да. Добре. Куин стана и го погледна. Подходящ ли е точно сега да играе тази роля? Ботари Джесек проследи погледа й. Не, предполагам, че в това състояние не е. Нека най-напред да се почисти, да се нахрани и да си почине. След това ще видим какво може да се направи. Може би барон Фел няма да ни даде време да положим необходимите грижи за него. Ще кажем на барон Фел, че се къпе. Това ще бъде и достатъчно, и вярно. Изкъпване. Храна. Беше толкова прегладнял, че чак не му се ядеше, стомахът му се беше вцепенил, плътта му беше станала равнодушна. И му беше студено. Единственото, което мога да кажа, отбеляза Куин, е, че той е адски лошо копие на истинския Майлз Воркосиган. Да, точно това се опитвах да кажа и аз. Ботари Джесек поклати глава при този може би пресилен аргумент и му каза. Хайде! Придружи го до една офицерска каюта, малка, но, слава богу, уединена. Не се използваше, беше празна и чиста, по-военному аскетична, въздухът беше малко застоял. Той предположи, че Торн сигурно е настанен някъде наблизо в подобна каюта. Ще наредя да ви донеса тотарил чисти дрехи. Ще ви изпратя и храна. Най-напред храна. Моля. Разбира се. Защо сте толкова внимателна към мен? Страхуваше се, че гласът му е жален и подозрителен, т.е. слаб и параноичен. Ястребовото и лице се замисли. Искам да зная. Кой сте вие? Какъв сте? Вие знаете. Аз съм клон. Създаден съм точно тук, на Джексън Хол. Нямам предвид тялото ви. Той автоматично зае отбранителна поза, макар да знаеше, че тя подсилва телесните му деформации. Много сте затворен, отбеляза тя. Много самотен. Това никак не е типично за Майлз. Обикновено. Той не е човек, той е множество. Около него се върти цялата проклета армия. Да не говорим за невероятния харем. Предполагам, че това му харесва. Тя изкриви устни в неочаквана усмивка. За първи път я виждаше да се усмихва. Това промени лицето й. Предполагам, че е така. Усмивката е изчезна. Наистина му харесва. Правите това заради него, нали? Отнасяте към мен така, защото смятате, че той би желал това. Не заради мен, не, никога, но всичко заради Майлз и заради проклетата му братска мания. Отчасти. Значи е вярно. Но главно, каза тя, защото някой ден графиня Воркосиган ще ме попита какво съм направила с сина й. Вие планирате да размените барон Барапутра за него, нали? Марк. Очите й бяха тъмни, изпълнени с странно. Съжаление. Ирония. Не можеше да разчете какво има в очите й. Тя ще те приеме. Ботари Джесек се обърна, излезе и го остави сам, затворен в каютата. Изкъпа се с най-горещата вода, която можеше да предложи малкият уред, и остана няколко безкрайни минути под топлината на въздушната струя, докато кожата му се зачерви. Чак тогава престана да трепери. Чувстваше се замаян от изтощение. Когато накрая излезе от банята, установи, че някой е идвал и е оставил дрехи и храна. Бързо се облече, черна дендари и тениска и вълнени трикотажни панталони като на неговия прогенитор, и се нахвърли върху храната. Този път не беше изисканата специална диета на Нейсмит, а по-скоро поднос с стандартен порцион готова храна, предназначен за поддържане на едрите, физически активни командоси. Беше много по-лоша от храната, която би желал един чревоугодник, но от седмици за първи път имаше пред себе си достатъчно храна. Изгълта я всичката, сякаш неизвестната фея, която беше донесла всичко това, можеше да се появи отново и веднага да го отнесе. Почувства, че го заболя стомах и се сви на леглото. Вече не трепереше от студ, нито пък се чувстваше изнемощял, изпотен и треперещ от хипогликемия. И въпреки това още изпитваше някаква психическа тревога, която се носеше по тялото му като черна приливна вълна. Най-после ти изведе клоновете? Не. Майлз ги изведе. Подяволите, подяволите, подяволите.
Това необмислено бедствие не беше онова славно избавление, за което бе мечтал. И все пак, какъв бе очаквал да бъде резултатът? В целия си отчаян план не беше предвиждал нищо освен завръщането на Ескобар Сарил. На Ескобар. Усмихнат, заедно с клоновете. Беше си представил как ще се договаря с разярения Майлз, но тогава щеше да е твърде късно за Майлз да му отнеме победата. Не беше изключвал опасността да бъде арестуван, но щеше да се предаде доброволно, подсвирвайки си. Какво беше искал в крайна сметка? Да бъде освободен от вината, че е оцелял? Да премахне старото проклятие? Никой от онези, които познаваше тогава, вече не е между живите. Това беше според него мотивът, който го беше поддържал, когато изобщо се беше замислил. А може би не беше толкова просто? Той искаше да се освободи от нещо. През последните 2 години, освободен от Сергален и комаранците благодарение на действията на Майлз Воркосиган, освободен отново напълно от Майлз на една улица в Лондон Призори, той не беше намерил щастието, за което бе мечтал по време на робството си при терористите. Майлз беше разкъсал само физическите му вериги. Другите, невидимите, се бяха врязали дълбоко в плътта му и го държаха здраво. Какво си мислеше? Че ако си смел като Майлз, те ще се отнасят към теб като към Майлз? Че ще те заобичат? И кои бяха тезите? Дендариите. Самият Майлз? Или онези зловещи възхитителни сенки зад Майлз, граф и графиня Воркосиган? Образът на родителите на Майлз беше неясен, смътен. Неуравновесеният Гален ги представяше, нали бяха негови омразни врагове, като мръсни злодеи, касапина на комари с въдливата му жена. И все пак той бе искал Марк да ги изучава, да използва нередактирани материали за тях, техни съчинения, техни речи, тайни видеозаписи. Родителите на Майлз явно бяха сложни хора, не светци, но също така не и безнеещ садистичен содомит и кръвожадна курва, както ги представяше в своята ярост на параноя Гален. На видеоизображенията граф Арал Воркосиган изглеждаше просто посивял възпален мъж с странно внимателни очи на твърде едрото лице, с силен стържещ равномерен глас. Графиня Корделия Воркосиган говореше по-рядко. Тя беше висока жена с червеникаво кафява коса и много сиви очи, твърде солидна, за да бъде наречена красива, и въпреки това така съсредоточена и уравновесена, че изглеждаше хубава, макар строго казано да не беше. И сега Ботари Джесек го заплашваше да го закара при тях. Той седна и запали лампата. Огледа бързо каютата, но не намери нищо, с което да се самоубие. Никакви оръжия или остри предмети. Когато го качиха на кораба, го бяха обезоръжили. Нищо, с което да се обеси, ни въже, ни колан. Нямаше възможност да се свари под душа, тъй като един скрит сензор автоматически го изключваше, когато температурата на водата надминеше физиологически поносимата граница. Той отново легна. Отново видя в забавен кадър образа на малкия, припрян, викащ човек, видя как гърдите му експлодираха, как от тях бликна кърва в фонтан. Изненада се, когато започна да плаче. Шокът, това трябва да е шокът, който беше установила Ботари Джесек. Нали мразех този малък мръсник, докато беше жив? Тогава защо плача сега? Беше абсурдно. Може би полудяваше. Двете безсънни нощи го бяха оставили ням, с звънтяща глава и въпреки това сега не можеше да спи. Само дремеше и виждаше откъслечни картини от преживяното през последните дни, от останалите в паметта му неизличими следи. Привидя му се, че плува с гумена лодка по река от кръв, че изгребва трескаво кръв от лодката. Така че когато след 1 час почивка Куин дойде да го вземе, почувства истинско облегчение.